50. Свръхсили. Скалдагари беше прав за всичко, но той най-често беше прав, когато ставаше дума за бойни планове. Ревал свика всички от отдела по научна магия, събра ги в залата на усилвателя, магиосниците учени огледаха бурята и след половин час излязоха с предложение как да я превърнат в оръжие в рамките на кратките срокове, с които разполагаха. После се заеха да разглобяват бурята на съставните и части, да ги нагодят и да премислят нещата в крачка. Беше много, ама много скучно и Валкирия много бързо изгуби интерес. Сръчка с кълдъгъри с лакът. Забележително, нали? Рече и той. Да, излага момичето. Значи, смяташ, че да примами Аргедион в капан, няма да е проблем. Но ние дори не знаем къде е той в момента. Не е нужно да знаем. Ние притежаваме нещо, което той иска. Кое е това нещо? Скелетът я погледна и се поколеба, преди да отговори. Ти нали обичаш баба си? Валкирия сбърчи чело. Няма да даваме баба на Аргедион. Не, просто отбелязвам, че ти си я обичаш. Тя е възрастна жена и ти я обичаш. Е, и... Ами, на този етап от разговора просто искам да осъзнаеш, че баба ти може и да е възрастна и ти да си я обичаш, но едновременно с това тя е и една силна и интелигентна жена. Моля те, не ми казвай, че си влюбен в баба ми. Скелетът въздъхна ще използваме Грета Дапъл, за да примами Аргедион да влезе в капана. Това какво общо има с моята баба? Нищо. Просто исках да ти изтъкна, че няма нужда възрастните хора да бъдат галени с перце. Напротив, някои от тях трябва да бъдат галени именно с перце. Добре, някои от тях да, но не и баба ти. Освен това, окей, изгубих си мисълта. Ето какво не искам да става. Не искам да бъркаш Грета Дапъл с баба си. Как въобще бих могла да ги объркам? Не знам. Просто реших, че има опасност това да стане. Помислих си, че ако започнеш да гледаш на Грета като ни някакъв заместител на обичната си баба, няма да ти бъде приятно да видиш как я използваме за примамка. Баба е още жива. Знам. Не ми трябва нейн заместител. Окей. Значи нямаш нищо против идеята да използваме Грета като примамка? Разбира се, че нямам. Ленка е мъртва заради лъжите, които Грета ни наговори. Може да е вярвала, че ни лъже за добро, но това не променя фактите. Тип Став приближи забързано. Изглеждаше по-измъчен, от обикновено. Извинете ме, детективи, чудех се дали някой от вас няма да има възможността да отдели минутка да се справи с един малък проблем в медицинското крило. Аз ще отида, отвърна бързо Валкирия. Имам нужда нещо да ме разсее от този разговор. И пое след администратора към стълбището. Благодаря ти, рече и Тип Став разни странни, шумове се чуват от отделението на доктор Най. Шумове като от борба. Струва ми се. Сигурно правилно ти се струва, отвърна Валкирия. Надявам се, че нямаш нищо против, че те повиках. Знам, че някои хора доста се изнервят, когато доктор Най е наблизо. Не и аз, отвърна Валкирия. Всяка възможност да заплаша доктора със сила е добре дошла. Типстъф я остави на последната стълбищна площадка и момичето продължи Сама към отделението. Влезе в кабинета, без да чука, и завари най-надвесен над микроскопа си. Докторе, поздрави го. Чух, че имате някакъв проблем тук. Създанието вдигна поглед. Проблем? Няма такова нещо. Съжалявам, че знам за какво. От съседната стая долетя трясък. Валкирия повдигна вежда и закрачи право натам. Най-цял се разгъна и препречи пътя. Отстъпете, докторе, рече момичето, и сенките се заизвиваха между пръстите й. Детектив Кайн, уверявам ви, тук не става нищо наредно. Просто ще бъде загуба на вашето безценно, безценно време, ако ви. Отстъпете. Няма да повтарям. Най се поколеба. Поклони се и се дръпна от пътя й. Момичето почти беше стигнало вътрешната врата, когато създанието заговори. Предложението беше твърде примамливо, за да го пропусна. Валкирия се обърна. Какво? Възможността. Процедурата. Никога преди не съм извършвал подобна. Исках да проверя дали мога да се справя. Исках да видя какво ще се случи със съзнанието, с мозъка, с душата. И я извърших успешно, при това не веднъж, а цели два пъти. Две успешни процедури. Нов трясък. Какво сте направил, докторе? Казано просто, мозъчна трансплантация. Моля, две мозъчни трансплантации. Двете жалки тътрещи се зомбита дойдоха при мен преди година. И аз ги отпратих. Но сега се върнаха и като погледнах тъжните им гниещи лица, почувствах нещо, което не бях усещал с години. Жал, дожаля ми за тях. Говорите за Скейп Грейс? Скейп Грейс, да. И онзи идиот, с когото движат заедно. От Скейп Грейс беше останала една глава в буркан, а дружката му се доказа като първокласен идиот. Затова се съгласих да им намеря нови тела – здрави нови тела и да трансплантирам мозъците на зомбитата в тях. Вие сериозно ли? Тия двамата пак са тук, при това и нови тела. Откъде ги взехте изобщо? Телата ли? Дарени са на науката. Мога да ви покажа документите, ако желаете. Нов трясък и вик. Извинявам се за шума. Продължи най. Трябва да се научат да координират движенията си. Нужно им е известно време да привикнат. Това е лудост, рече Валкирия. Сериозно ли ми казвате, че значи извадихте мозъците им и... Може ли да ги видя? Ам, детективе, това е личен, интимен момент и за двамата оперирани. Сигурен съм, че разбирате нуждата им от... Един мъж, стиснал чершав, увит около кръста му, отвори стрясък вратата и залитна навън, а валкирия се ококори. Леле, възкликна момичето, а мъжът се блъсна в една маса. Беше висок, с пясъчно руса коса, а телосложението му беше великолепно. Няма начин, продължи Валкирия. Скейп Грейс, мъжът ти изгледа и поклати отрицателно глава. Тогава от вътрешната стая изхвърча жена, нахвърли се върху мъжа, двамата паднаха и се затъркаляха по пода. Дай си ми го, пищеше жената. Дай си ми го, най-се засуети. Господин Скейп Грейс много добре знаете, че процедурата не може да бъде повторена, разлагането на мозъците ви е в твърде напреднал стадии. Ти, ми, даде, грешното, тяло. Признавам грешката си, отвърна най. Но и вие не направихте избора си достатъчно решително. Казахте, че женското тяло ви забавлява. Приех това за одобрение. Господарю, издърдори красавецът с невероятното тяло, докато жената продължаваше да го налага. Моля ви, възможно най-безшумно, Валкирия се заизмъква за днешком. После се обърна, излезе си и ги остави да се оправят сами. Намери гасли в един съседен коридор. Шивачът я видя и я повика. Трябва ми помощта ти, рече и тихо. Какво трябва да направя? Просто да стоиш до мен. Да изглеждаш красива. Да участваш в разговора. Какъв ще бъде този разговор? разговор, който ще завържем, след като заведа Сълт, долу да види какво сме направили с върховен Макстром. Иска ли ти се да ми помогнеш? Ревал ли ти възложи тая задача? Той. Не е ли мило от негова страна? Млъкнаха, когато към тях приближи Сълт, Гастли се обърна и поведе триото към ареста. По пътя никой не проговори. Но когато видя килиите, Сълт се стегна. Защо ме доведохте тук? Попита той с такъв вид, сякаш се канеше да побегне. Гастли не отговори. Вместо това отвори една от подсилените врати. Очите на Сълт се разтвориха широко. Върховен мак? Но какво? Какво става тук? Стром стоеше прав насред килията. На вас на какво ви прилича, господин Сълт? Бях арестуван. Сълт се вторачи в Гастли. Ама вие сериозно ли? Кой стори това? Арестували сте върховен мак. Намерението му беше да възпрепятства и съвета на старейшините, и цялото ни обежище – затова беше арестуван и задържан под стража, докато. Вие нормални ли сте? Избухна сълт. Имате ли представа какво сте направили? Бяхме заплашени и противодействахме по съответния начин. Затворили сте върховен маг без причина. Арестът беше напълно законен. Фалшив арест, безпричинно задържане, отвличане, нападение срещу старейшина, възпрепятстване на правосъдието. Възпрепятстване на какво? Засмя се Гасли. Вие дойдохте при нас с заплахите си, с коварен план да завземете властта в Руархейван, а ние се защитихме от вас с мирни средства. Не може да постъпвате така. Ами, може, както виждате. Това е лудост. Довели сте господин Сълт да се присъедини към мен. Обади се Стром с спокоен глас или най-после сте се осъзнали. Имаме шанс да разрешим настоящата криза, каза Гасли. Ще работим в съюз с тримата опасни тинейджери, ще организираме мощна атака срещу Аргедион, с която целим да го отслабим и разсеем, за да могат хлапетата да му нанесат смъртоносен удар. Разбирам, а кое ви кара да смятате, че можете да се доверите на тези деца? В момента те се боят от Аргедион, обясни Валкирия. Само дето не знаят, че когато той умре, техните магически сили ще изчезнат. И така ще сложите край на кризата, обобщи Стром. Да, призна Гастли, точно за това съм тук. Нима, рече Стром. Вие ни предложихте помощта си и сега бихме искали да се възползваме от предложението ви. Очите на Сълт за малко да изкочат от орбитите. Моля, искате помощта ни сега? Сега, когато безпричинно арестувахте върховен Мак Стром? Да, потвърди Гастли. Сълт се разсмя, но Стром вдигна ръка и го спря. Господин Сълт, моля ви, старейшина Бисполук, Действията на вашия съвет бяха незаконни и враждебни по природата си. Не съм съгласен. Все едно е дали сте съгласен, но онова, което сторихте, съвсем спокойно може да прерасне в война между обежищата, господине. Една нечувана досега ситуация. ли кимна, а Стром въздъхна тежко. Тази работа няма да остане така, ако планът ви сработи и заплахата, която Аргедион представлява, бъде неутрализирана добре. Но след това ще си понесете последствията. Ще мислим по този въпрос, ако оцелеем. Хубаво, отвърна Стром. И си облече сакото. Обещахме ви помощ и ще я получите. За сега. Така започна Бофин, изправил се пред всички в бялата си престилка и с крайно самодоволен вид. Конструираната от Тайран ламент буря представлява откритие, честно казано, изпреварило времето си. Един невероятно значителен проект който днес предизвиква повдигане на вежди в цялата научна общност. Всъщност, човекът не се казваше Бофин. Валкирия не можеше да си спомни точното му име. Беше нещо дълго. Викаше му Бофин, защото той приличаше на Бофин. За да превърнем бурята в оръжие, трябваше да се придържаме към проекта на Ламент и просто да пипнем тук таме или, както се изрази моят добър приятел професор Лори, да погаделичкаме сред останалите присъстващи в бели престилки премина тих учтив смях системата от релета и да ревизираме метода за доставяне на енергията в крайната точка. Всъщност, направихме бурята мобилна. За целите на ламент е бил достатъчен стол, на който да седи магиосникът, чиято енергия се е източвала в машината, но за нашите цели това вече не върши работа. Затова позволете ми да ви представя новият и подобрен източващ диск, и вдигна пред очите на всички нещо сребристо с пробити по него дубки. Това е джанта, изтъкна Гасли. Бофин кимна. А, да, в основата си, да. Ревел притисна основата на носа си с пръсти. Предлагате ни магически джанти. Разполагахме само с няколко часа. Защити се Бофин. Използвахме каквото беше под ръка. Продължете. Намеси се Мадам Мист. Бофин се изкашля. Източващия диск се свързва с кабел към самата буря която ние също пригодихме за нашите нужди. Как точно я пригодихте? Обади се скълдъгари. Отворихме я, отвърна Бофин, монтирахме вътре насочващ накрайник, който да фокусира енергийния поток. Но, за съжаление, той може да го насочва само в посока нагоре. Отличен начин да заредим муха с магически сили. Промърмори гасли. Приготвили сме 60 източващи диска. Продължи Бофин така че за задачата са ни нужни поне 60-ма магиосника. Поне, дисковете ще източват личната магическа енергия на индивида по същия начин, по който я е източвал столът на ламент, само че сега процесът ще е по-интензивен и ще се реализира по-бързо. Шансът тялото на магиосника под диска да бъде претоварено и да откаже значителен. Когато един магиосник припадне, ще е нужно друг веднага да заеме мястото му. Значи, слагате ни тия дискове обади се Ревъл. Те ни източват магическата енергия, събират я в пирамидата на бурята и после тя я изстрелва право нагоре под формата на лъч. Чиста енергия. Ким на Бофин. Точно така. По наши изчисления, силата на оръжието ще е толкова голяма, че ще може да спре за известно време дори същество като Аргедион. Ако приемем, че можете да го накарате да стои на едно място, докато го простреляме с лъча, това остави на нас, рече скалдъгари. О, хубаво, отвърна Бофин, видимо облегчен. Атмосферата истина значително, когато Китана, Доран и Шон пристъпиха прага на обежището. Въпреки протестите си, старейшините бяха преместени в съвсем друга част от сградата, единствено от съображения за сигурност. Нисшият персонал беше изведен напълно от обежището, така че единствените, които придружиха тримата тинейджери до мазето при осилвателя, бяха скалдагъри, валкирия, и Бърнард Сълт. Шон беше нервен, но се мъчеше да го скрие, докато Доран не спираше да се хили подигравателно. Само Китана изглеждаше искрено облегчена, когато им показаха залата на усилвателя. О, О, възкликна тя и изтича при куба, който се въртеше вътре в усилвателя. Какво е това? Нарича се кубът, отвърна Сълт. Вътре беше затворен Аргедион, преди да се освободи. Толкова е яко. Очите на момичето се бяха разтворили широко. Погледнете го само. Лети, блести и така нататък. Доран извъртя очи. Сякаш него това не би могло да го впечатли. Скълдъгъри натисна бутон. Две механични ръце се спуснаха, уловиха куба и го преместиха вън от осилвателя. Китана наблюдаваше процедурата за пленена. Какво става сега? Попита. Кубът ще ни пречи, отвърна скълдъгъри. Когато свършим, ще го върнем вътре, но всъщност сме дошли само заради осилвателя китана с бръчка носле. Заради тая машина? Скука. Какво прави усилвателят? Обади се Шон. Скъл го погледна. Ще увеличи магическите ви сили за достатъчно дълъг период от време, за да можете да победите Аргедион. Ще ни направи още по-силни. Ах на китана, забравяйки на секундата за куба. По-силни от сега? Да, ще подобри способностите ви. Китана присви очи. Не се опитвате да ни измамите, нали и скелете? Гледала съм оня филм, в който Супермен използва оная стаичка, за да затвори в нея лошите и да им отнеме силите. Не ви мамим. Доран почука с пръсти по светеща така очукова обшивка на усилвателя. Тогава защо вие сами не го използвате, за да станете по-силни и да се изправите срещу Аргедион? Все още не сме проумели напълно източника на магическата сила на Аргидион, отговори Сълт. Но знаем, че тя е от по-чист вид от нашата. Ако ви е по-лесно, можете да мислите за магията като за радиочестота. Вашата магия и неговата имат една и съща частота, затова вашият шанс да му навредите е по-голям. Китана се извърна към него. Използвайте усилвателя отначало само върху един от нас. Ако ни мамите и той всъщност измуче силите му, а не обратното, ще избием всички в града над нас. Скълдъгърия изгледа. И кой ще влезе пръв? може би ти, Китана? Момичето се засмя. Няма такова нещо. Доран, хайде ти, а? Доран се смръщи. Защо аз? Ами ти си най-силният от нас, нали? Ако това е капан, единствен ще можеш да му устоиш и да се измъкнеш. Шон се навъси, а Доран се захили нагло, после кимна. Окей, давай да го правим. Къде да застана? Докато Скалдъгари му обясняваше какво да прави, Китана пристъпи към Валкирия. Не е ли весело, а, каза й. Ние, момичетата, преживяваме заедно едно приключение, заобиколени от всичките тия момчета, които само се суетят. Когато всичко това свърши, с теб ще станем най-добри приятелки, знам си. Валкирия е изгледа на криво. Когато всичко това свърши, ще те смачкам от бой и ще си взема куртката. Китана се засмя. О, Валкирия! Толкова е забавно с теб. Доран стъпи на подиума в машината и стисна юмруци. Така рече. Давай, готов съм. Пускай тока. Скълдъгари се засуети с управлението. Момент само, кръкът на Доран подскача нервно. Давай, подвикна. По-живо нямам цял ден. Момент само. Виж, обади се Дорън, използвали сте тази машина върху хора и преди. Нали? Ме-ме, вдигна глава скалдъгари. Хора, не върху хора, не сме я използвали. А готово. Подиумът светна. Виж, не съм съвсем сигурен. Обади се пак Доран. Май не искам да участвам. Нищо няма да ти стане, отговори му с Откъде знаеш? Не знам. Косъмчетата по ръцете на Валкирия настръхнаха и цялата стая се обля в светлина. Усилвателят за скимтя като животно, скимтенето се усилваше и усилваше, докато подиумът не започна да вибрира. Искам да сляза, завика Доран. Искам да сляза не можеш да слезеш, надвика рева на машината с кълдагари. Ако слезеш, ще умреш. Ще умра ли? Не знам, отвърна скелетът. Вероятно. И тогава грейна още по-силен блясък, Доран закрещя, после крясъкът му се удави във воя на усилвателя. А после скимтенето и воят започнаха да отихват, светлината помръкна, а Доран стоеше на колене върху подиума, отпуснал глава на гърдите си. Китана пристъпи напред. Дорън, Доран, добре ли си? Момчето вдигна глава, изгледа я и се ухили. Просто трябва да пробваш това. 51. Падението на Аргедион. Излязоха с колата от Руархейван, заобиколиха Дъблин, поеха по разни третокласни шосета, докато стигнаха до малка вила, сширнало се около нея поле. Още няколко къщички бяха сгушени под сянката на високи дървета наоколо, сякаш за да избягат от слънчевите лъчи. Бентлито намали и паркира от на шосето. Зад него по същия начин паркираха още десетина буса. Магиосниците действаха експедитивно. Под закрилата на сферата невидимка, която да ги скрие от погледа на онези във вилата, те поставиха бурята насред полето, сглобиха я бързичко и свързаха всички кабели. Под погледа на Валкирия, необходимите за заряда на оръжието магиосници налягаха наоколо по земята прикривайки се с необходимата маскировка, за да се слеят с пейзажа. Когато се скриха добре, балонът невидимост от сферата беше свит, скривайки само бурята, а Валкирия и Скалдъгари закрачиха по тясната алея към хижата и почукаха на вратата. Грета Дапъл отвори и им се усмихна. Той ме предупреди, че рано или късно ще дойдете. Влезте, влезте. Домакинята се отдръпна да им направи път, детективите влязоха и вратата се затвори зад гърба им. Бихте ли искали нещо за пиене? Чай? Не, благодаря, отвърна Валкирия. Домът на Грета беше дом на старица. Старомоден, сплетени каренца, навсякъде и малък телевизор. Валкирия я подхвана под ръка и й помогне да седне в креслото си. Благодаря ти, Валкирия, рече жената и се отпусна с въздишка. Скалдъгари свали шапката си и вторачи в Грета празните си очни кухини. Разговаряла си с него, попита. О, да. Къде е той? Боя се, че не знам. Грета, намеси се Валкирия. Можеш да ни помогнеш. Трябва да го убедиш да прекрати това, с което се е захванал. Умират хора. Уолдън не би наранил и муха. Той е и винаги е бил съвършен джентълмен. Ако всички богове бяха така добре възпитани като него, светът щеше да е едно много по-добро място. Аргедион не е бог, поправи я скълдъгъри. Грета свира мене той е най-близкото до Бог същество, което някога съм виждала. Разказа ли ти плана си? Да. Мисля, че идеята е прекрасна. Идеята заплашва животите на милиарди хора. О, имайте малко вяра в силата на човешкия дух. Той просто иска да ги направи по-добри, по-щастливи. Не се ли радвате при мисълта в света да има по-малко борба? Жената замълча. Е, може би точно вие не се радвате на тази мисъл. Детектив Плезант, но се надявам поне партньорката ви все още да не е напълно покварена от всичкото това насилие. С радост бих живял в свят без борба, отвърна скълдъгари. Но това не е светът, в който съзнателно бих избрал да живея. Аз върша нещата, които върша, за да не се налагат други да ги вършат. Аргедион не си дава сметка каква разрушителна сила ще пусне на свобода. Той ще пусне на свобода мира и любовта. Той ще пусне на свобода див звяр. Човечеството не е звяр. О, напротив, Грета, точно звяр е, изплашен, опасен звяр. Аргедион смята, че хората ще се събудят една сутрин възвисени духом, след чудесата, които им е разкрил. Смята, че след това ще заживеем в царството на праведните и благородните. Но ние, хората, не сме такива. Съжалявам ви дълбоко, детективе. Вие сам се борите за нас, но всъщност нямате представа каква е истинската ни природа. Трагедията в случая е, че младата Валкирия навярно е попила и последната буква от вашата философия. Ние просто се опитваме да помагаме на хората. Обади се Валкирия. Значи го правите по погрешен начин, отговори и Грета. Не се превръщай в огорчен стар циник като твоя приятел Скелет. Вярвай, че другите хора са добри и достойни, няма да се разочароваш. Къде е той, Грета? Попита Скелетът. Не знам. Кога ще се върне тук, не бих могла да кажа. Кога го видя за последен път? Тази сутрин. Бяхме заедно цялата нощ. Говорихме си за толкова много неща. Нямаше кой знае какви нови неща да ми разкаже за себе си. Но смятам, че това е нормално, след като си бил потопен в сън през последните 30 години. Но аз пък му разказах всичко, което преживях след деня, в който ми го отнеха. Двамата си спомнихме общите си мечти. Приказвахме за бъдещето. И какво е бъдещето ви? притисна я с Ти и Олдън ще живеете заедно дълго и щастливо в ерата на просветлението. Аз, възкликна Грета. О, моето време е почти изтекло. Тъжно. Много ми се иска да бях останала млада и красива за него, макар че той отново ми каза, че съм най-красивото създание, което е виждал през живота си, жената тихо се засмя. Все така не го бива да лъже. Обичаш го, каза Скълдъгъри. Разбира се, отвърна Грета. Значи, дори и да се съгласиш с нас, няма да ни помогнеш. Грета отново му се усмихна. Радвам се, че ме разбирате. За съжаление, отлично те разбирам. Мога ли да те помоля да ни придружиш вън? На лицето на Грета се изписа изненада, но когато Скалдъгари отново й помогна да стане, тя се подчини и пак му се усмихна. Валкирия дори не я погледна. Просто не можеше. Бавно, бавно, тримата излязоха вън и поеха по полето. Чудесно място, отбеляза с кълдагари. Грета кимна. Беше на родителите ми. Починаха преди повече от 160 години. Но още чувам смеха им. Те не знаеха, че нося магията в себе си. Не знаеха, че магията изобщо съществува. Винаги съм съжалявала, че не им казах. Ами ти, Валкирия, твоите родители знаят ли? Валкирия само поклати глава. Жалко, рече Грета. Но не се тревожи. Ще узнаят. Ще направиш нещата по-лесни за тях. Ако сама им кажеш, кажи им днес. Покажи им какво умееш. Зарадвай ги. Кажи им че скоро, и те ще умеят същите неща. Помисли само какви физиономии ще направят. Бяха вече насред полето. Бяха влезли в кръга на скритите магиосници, а Грета дори не ги забеляза, макар че бяха буквално под краката й. Лолдън обичаше това място толкова, колкото и аз, продължи старицата. Покоят и тишината. Мисълта, че колкото и забързан да е светът около нас, тук винаги можеш да спреш и да чуеш песента на птиците. Грета, каза Скалдагари, опитахме се да бъдем разумни. Опитахме с логика и здрав разум да убедим Аргедион да се откаже. Но не се получи и разумните ни варианти на действие свършиха. Не разбирам. По сигнал на Скалдагари, всички скрити магиосници вдигнаха ръка. Грета ахна. Какво? Какво правят всичките тук? Това е капан, осведомия с Измислихме начин да спрем Аргидион и сега ще използваме теб, за да го примамим насам. Не, не, няма да ви помогна. Ти вече ни помагаш. При вашата силна връзка, не се съмнявам, че той е настроен на твоята емоционална вълна непрекъснато. Паниката ти направо ще го накара да хукне насам. Значи няма да изпадам в паника. Няма да в момента си вече в паника, Грета. Правиш точно онова, което искаме от теб. Старицата го загледа, после обърна очи към Валкирия. Как може да постъпвате така? Какви хора сте, че да постъпвате така? Съжалявам, отвърна Валкирия. Той не иска да нарани никого. Той може и да не иска, отвърна скелетът. Но въпреки това ще го стори. Грета покри устата си с ръка и очите й се наляха със сълзи. Той ме обича, как можете да използвате това срещу него? Що за хора сте? Скълдагари наклони глава на една страна. Ние сме хора, които обичаме да си довършваме започната работа. Много съм разочарован, рече един глас зад гърба им. Грета се разрида, Аргедион пристъпи напред и я притисна в прегръдките си. Няма нищо, мила. Няма нищо. Валкирия погледна скелета и двамата едновременно отстъпиха крачка назад. Уолдън рече Грета. Не дей, това е капан. Знам, отвърна Аргидион. Но капанът няма да сработи. Моля те, прибери се вътре. Ще си поговорим после. Той нежно целуна старицата по челото и тя изчезна. Белият магиосник вдигна очи. Както казах, разочарован съм от вас. Грета е възрастна жена и вие нарочно я разстройвате, само за да ме примамите. Трябваше да те накараме да се явиш точно тук, отвърна Скълдагари. Защо? за да може всички тия магиосници, които са ни наобиколили, да ме нападнат едновременно. И какво смятахте, че въобще ще обърна внимание на подобна атака, много недодялан план за интелигентен човек като теб? Ти не ни остави избор. Очите на Аргедион се преместиха върху Валкирия. Виждам, че някой е поставил психическа стена около мислите ти. Много добре се е справил, макар че няма да ми трябва много време да я разруша, стига да поискам. Предлагаме ти сам да решиш. Прекъсна го с кълдагари. Върни се доброволно в Куба. Сега го зареждаме чрез усилвателя. Напълно безопасен е. Забрави всичко тук. Остави светът да си еволюира сам. Да зарежа всичко, след всичко, което съм узнал и научил. Аргедион вдигна ръка и зад гърба му се появи непознат мъж. Беше някъде над 20-ти на годишен в костюм и се потеше изобилно. Имаше такъв вид. Сякаш въобще не беше разбрал, че току-що са го телепортирали. Това е моят най-нов опитен субект, обясни Аргедион. До сега не е проявил никакво ненормално поведение, нито страда от странични ефекти. Справя се доста добре с новите си способности. Мъжът вдигна глава, отворил широко очи, втренчи се в гъри. Дланта му започна да свети. Нададе вик, вдигна ръка и лъчът излетя, припуквайки. А след това мъжът се срина на земята в безсъзнание. Малко кълбо, светлина се отдели от гърдите му и попи в на Аргедион. Аргедион остана за момент мълчалив, после непознатият мъж изчезна. Обещаващо начало, рече магиосникът. Знаех, че няма да бъде лесно. Знаех, че ще има много проби и грешки. Но съм близо. Когато силата, която дадох на Шон, Доран и Китана, достигне апогея си и се върне при мен, ще получа отговори на много от въпросите си. Не след дълго ще открия точното количество магия, която да давам на смъртните без да ги травмирам. Скълдъгъри поклати глава. Дадохме ти възможност да се предадеш. Очевидно е, че ти не я приемаш. Аргедион се засмя. Сега ли ще штракне капаната? Той бавно се издигна във въздуха. Добре, ето ме, една голяма и лесна мишена на всички ви. Всъщност, обади се скелетът Имаш ли нещо против да се преместиш малко вдясно? Няма проблем. Тук добре ли е? Идеално, отвърна Скълдъгъри. Благодаря ти, Аргедион въздъхна. Ще почва ли вече насилието? Ще ме нападате ли вече? Да, отвърна Скълдъгъри. Но не по начина по който си представяш. Сферата невидимка прекрати действието си и откри бурята, монтирана точно под надвисналата фигура на Аргедион. По полето наоколо всички магиосници се изправиха на крака, стиснали своите източващи дискове. Енергията им протече, пулсирайки по кабелите, смеси се в бурята и изригна нагоре, удрейки Аргедион с пълната си мощ. Валкирия, последва Скълдъгъри и двамата, също с източващи дискове в ръце, се наредиха в кръга с магиосници. Косата на момичето полепна по лицето й. Сякаш беше нагазила фезеро от статично електричество. Когато усети, че вече е дала твърде много, Валкирия разтвори пръсти и пусна диска. Веднага се почувства отново силна. Почини си за малко, обади се до нея с Когато усети, че цялата й сила се възстанови, момичето отново стисна диска. Заскърца с зъби, тялото й леко затрепери и очите й се плъзнаха наоколо по полето, където останалите магиосници отдаваха цялата си сила, за да захранват лъча обезвреждаща енергия който държеше Аргедион в плен. Действа, едва успя да продума. После се смръщи. Къде е китана? Мътните да я вземат. Аргедион се извъртя, опита се да протегне ръка вън от енергийния поток, но лъчът беше твърде дебел. После магиосникът насочи длан надолу, натисна силно, после се опита да стори същото и с другата ръка. Енергията блъсна дланите му отдолу и ги заля но магиосникът продължи упорито да натиска. Съсредоточи се върху собствената си енергия, натискаше все по-силно и извъртя се полека в по-удобна позиция, после рязко блъсна надолу. По енергийния лъч пробяга вълна, тя за секунда премина по цялата му дължина и влезе в бурята. Бурята се разтърси и засвети по-ярко. Скълдъгъри изкрещя предупредително, но беше късно. Бурята експлодира, ударната вълна събори всички наоколо на земята. Валкирия падна и се затъркаля мерна скъл да който се забива вратата на една стара плевня. Най-сетне търкалянето спря. В ушите извън теше. Момичето вдигна очи и видя Аргедион във въздуха, изтощен, но възстановяващ бързо силите си. Бурята беше унищожена. Единственият им шанс да го спрат пропуснат. Китана и другите дори не си бяха дали труд да енергиен лъч удари Аргедион някъде отгоре, той изкрещя и се запремята, а Китана, Доран и Шон го връхлетяха от облаците. И тримата го обстрелваха, лъчите им го удряха от различни страни, подмятаха го, всеки в различна посока. Доран се откъсна напред, сграбчи белия магиосник и го запрати с всичка сила право надолу. Аргедион се блъсна в земята, а Китана извика весело. Грета Дапъл излезе от дома си, и пое напред, толкова бързо, колкото я държаха краката. Валкирия също се изправи, стенейки. Китана се приземи. Здрасти, рече, замахна и запрати Аргидион право в димящите останки на бурята. Не искаме да излизаме неблагодарни и прочее, но сме ти и нейджери, нали се сещаш, трябва ни положителен пример в живота. А той определено не може да дойде от теб. Длънта и засвети, и лъчът със съскане се заби в гърба на белия магиосник. Той изкрещя, момичето избухна в смях, после Аргедион се заиздига във въздуха, но не по собствена воля. Повдигаше Гошон, Шон, се, докато Аргедион се загърчи от болки. Господине, почна Доран, искам само да знаете, че оценяваме силите, които ни дадохте. Много мило от ваша страна. Благодарим ви. Прекратете това, извика Грета. Свалете го долу. Прекратете веднага. Не се приближавай, извика и Аргедион, но старицата продължи напред. Валкирия изруга под нос и затича да я пресрещне. Шон остави Аргедион да падне, но тогава отгоре му се нахвърли Доран и го заналага с юмруци. Благодарим ти, повтаряше при всеки удар. Благодарим ти, Аргедион дори не се опитваше да се защити. Все се извърташе да погледне Грета. Не, задъхано си повтаряше. Недей, Стой далеч. Китана се охили. Глупости. И ела сам, бъбке. Задъхана, Грета стигна до тях. Валкирия тичаше към нея, колкото сили имаше. Поснете, изохка Грета. Го. Китана погледна Аргедион. Трябва да призная, не че те насърчавам. Но смятах, че ще се бориш по-достойно. После се обърна към Грета, удари я с всички сили през лицето и старицата беше мъртва още преди тялото, и да падне на земята. Валкирия изрева и се хвърли върху росокосата, но китана само се обърна и я удари в корема. Валкирия се преви, залитна настрани. Страшно я е болеше. Не можеше да си поеме въздух. Грета, изкрещя Аргедион. Грета, крясъците му се забиха в главата на Валкирия, и тя помисли, че черепът и ще се пръсне. Доран залитна назад, а Шон се спусна и започна да тъпче лицето на Аргедион докато виковете най-сетне спряха. Валкирия се надигна, но остана прегърбена, с наведена глава. Доран, рече Китана. Доран, спрете. Не го убивайте. После блъсна Валкирия, събори я по гръб и се усмихна. Чули? Няма да го убием. За глупави лини мислехте. Още от самото начало беше ясно, че искате да го убием. С такава готовност се съгласихте на малкия ни план. С един куршум два заека, рече Шон. Точно така, съгласи се Китана. Ако го убием, ще изгубим магическите си сили, нали? Искам да кажа, логично е. Затова няма да го убием. Знаеш ли какво ще направим? Ще го затворим в оная светеща котия, откъдето няма да може да излезе, а ние ще си останем магически завинаги. Шон взе Аргедион и се издигна във въздуха. Доран го последва, а след тях и Китана. Е, Валкирия, обърна се тя преди да отлети тази история свърши, а аз още нося куртката ти. После се засмя и тримата изчезнаха. Валкирия се опитваше да диша. Някой коленичи до нея. Ревари си негдох. Лекарката. Момичето почувства ръцете и върху себе си, усети как затоплят кожата й, облегчават болката, а после дробовете й се изпълниха с кислород и тя задиша тежко. Не се опитвай да сядаш, каза и Ревари. Имаш вътрешен кръвоизлив. Трябва да те върнем в обежището. Валкирия сбърчи чело от болка и се огледа наоколо. Магиосниците и секачите се реорганизираха, приготвяха се за връщане в обежището. После видя скал гъри да крачи към нея. В ръката си държеше черна метална котия. Котията, в която беше прибрал бронята на Вайл. Благодаря ти, Ревари. Каза ги полека вдигна Валкирия на ръце. Аз ще я върна в обежището незабавно. Обежището е евакуирано. Извика подира им Ревари но скъл да гари вече се издигаше във въздуха. Там няма лекари в момента. Двамата бързо се отдалечиха от полето до дома на Грета и поеха към Роархейван. Добре съм, рече Валкирия. Разбира се, че си добре, отвърна скелетът. Беше си изгубил шапката, а сакото му беше скъсано. Момичето се постара с всички сили да потисне болката. Къде намери бронята? В плевнята на Грета. Аргедион я е скрил близо до дома си. В момента Вайл е единствената ни възможност да спрем тримата. ако по някакво нелепо стечение на обстоятелствата, Вайл спре тримата, ти ще трябва да спреш мен. Как? Като оставя кръвта ми да изтече отгоре ти? Като се превърнеш в най-чаровното си аз. А, закашля се болезнено момичето. Моето тайно оръжие. Стигнаха обежището и скалдагър я внесе вътре. Полека полетяха изпустите коридори и надолу по стълбите. Някъде напред се чуха гласове. Доловиха от къслечен разговор. Тримата успешно бяха върнали куба вътре в усилвателя, но Китана не знаеше как да го отвори и по някаква причина обвиняваше за това Шон. По ударите на юмруци върху плът явно бяха възложили на Доран задачата да държи Аргедион в безсъзнание, докато решат останалите си проблеми. Детективите се шмугнаха в друга стая и дъгари положи валкирия на пода. Тя се подпря на стената и положи всички усилия да не припадне. Скелетът не каза и дума, само излезе обратно в коридора с металната котия в ръка. Думи не бяха нужни. Тък му отвори едната закопчалка на котията, когато Шон го сграбчи и го блъсна в стената. Казах ти, изкрещя момчето. Казах ти, че усетих нещо. Добре, добре. Обади се китана от залата на усилвателя. Просто ги уби и стига вече. Валкирия залитна до вратата, и видя скал дъгари да посяга към котията, но Шон я грабна първи и я притисна до гърдите си. Това ли искаш? Какво има вътре? Сигурно нещо важно, нали? Ще ти я дам, ако ми се помолиш. Хайде, скелете! Почвай да се молиш! От котията закапа черна течност и започна да се събира на локва под краката на Шон. Капането се усили, течността протече и от другия ъгъл на котията на гладка, лъскава струя сякаш котията беше пълна с нефт. Шон забеляза това, задържа котията хоризонтално, но тогава капакът и отскочи, отвътре блъвна вълна чернилка, плисна върху скалдагъри, покри го от глава до пети, уви се плътно около него, сгъсти се, втвърди се и се превърна в броня. Бавно, съвсем бавно, лорд Вайл вдигна глава. Шон пусна котията на пода. Не съм сигурен, че разбирам какво става. Вайл замахна, стена оценки се блъсна в Шон и го запрати назад. Ей, викна момчето. Помощ! Китана изскочи от залата на усилвателя и замръзна на място. Доран се подаде и зад нея. Какво е това, мътните да го вземат? Пак е той, извика Шон. Скелетът. Вайл го изрита и Шон отхвърча надалеч по пода. Блантана на китана засвети и лъчът удари Вайл в гърба. Лордът залитна, Бронята се загърчи и затрептя. Беше ранен. После се обърна, сенчести пипала полетяха към росокосото момиче. Китана падна на колене и покри глава с ръце, но пипалата само се плъзгаха по защитното поле, покрило тялото й. Тя вдигна очи и идеята, че по някакъв неизвестен начин се е защитила и вдъхна кораж. Изправи се, все така трепвайки всеки път, когато сенките налитаха срещу и като гневни змии. После се оттеглиха по заповед на Вайл и момичето се охили. «Дръжте го! Нареди и шон!» И Доран налетяха върху лорда. Валкирия залитна настрани, малко остана да падне на пода, пое си насила въздух, поизправи се и застана очи в очи с китана и справила се на прага. «Просто не се отказваш, а!» Каза Росокосата, ръката й се заби дълбоко в гърдите на Валкирия, сграби сърцето й и го стисна. 52. Страшна симетрия и Дъркесата почувства, че сърцето й се пръска, сякаш милион слънца избухнаха в нея, порой от усещания лумна в съзнанието й и възпламени мислите й. Почувства, макар и само за миг, че тялото й се подготвя да спре да функционира, почувства как цялото трепери и ще се изключи завинаги само след секунди. следващите няколко мига бяха цяла вечност в очите на същество като Дъркесата. Ако Китана наистина искаше да я довърши, Трябваше да унищожи мозъка й. Без възможност да мисли, Даркесата нямаше да може да пренебрегне нараняването и да се излекува, докато ръката на китана беше още в тялото й. Но сега големите сини очи на китана се разшириха, тя дръпна и се опита да измъкне ръката си. Даркесата й се усмихна и се остави да я влачат крачка две. Китката на китана се беше сраснала с градния кош на даркесата. Много забавно. Най-сетне китана се отскубна. А дъркесата се излекува, още преди и капка кръв да беше паднала на пода. Китана отстъпи. Как е възможно да правиш това? Дъркесата не се интересуваше от думи. Момичето беше тривиално и не заслужаваше вниманието й. Силата, с която това момиче боравеше обаче, беше нещо, което изискваше по-задълбочено изследване. Дъркесата виждаше как магията трепка и блести по ръбовете на личността на русокосата, подскача, и се протяга като гладни пламъчета. Прекрасна гледка. Дъркесата посегна да докосне магията, но китана я перна по ръката. Дъркесата се засмя и я удари. Китана изчезна на някъде и дъркесата пристъпи в коридора. Доран беше на пода и се мъчеше да се изправи. Лорд Вайл беше насочил цялото си внимание върху клетия Малък Шон. Прилагаше върху него номера, известен с галеното име Мехурът на смъртта. Дъркесата проследи внимателно как мехурът излезе от Вайл, обви момчето, чиято жизнената енергия започна на секундата да гасне, изгуби цвета си, избледня до сиво. Лицето на момчето пък стана бяло, очите му се отвориха широко и челюстта му увисна. Дъркесата наблюдаваше развоя на събитията, чакайки Вайл да издърпа балона обратно в себе си, поглъщайки с него и живота на Шон. Силовото поле беше безполезно срещу подобна атака мехурът на смъртта беше истинска магия, а не инстинкт, а нито едно от тези деца нищичко, ама нищичко не знаеше за магията. Те бяха получили подарък а после бяха проумели кои са най-ефективните начини да използват този подарък, за да нараняват и убиват хора. Трите деца бяха непохватни, тромави създания, на които липсваше каквото и да било разбиране по отношение на силата, която се мъчеха да прилагат енергиен лъч удари Вайл и той залитна. Мехурът на смъртта изчезна и Шон рухна на колене, гълтайки жадно въздух. Китана махна с ръка, а Вайл отлетя назад и се блъсна в една стена. Русото момиче протегна напред и двете си ръце и се напрегна, а Вайл се замята сред тухлите и мазилката разбити при падането му. Магията се осука в пространството между двамата, невидима за човешкото око. Но тъй ясна за очите на дъркесата, която виждаше много повече от когото и да било друг. Китана се опитваше да разкъса вайл на парчета. Беше забележително зрелище. Това момиче, преливащо от незаслужено получена сила, изправило се срещу по-слаб, но по-опитен противник. А и смъртното дете толкова се стараеше, милото. Скърцаше с зъби, мускулите й се опъваха, пот потече на ручейчета по аленото й лице. Хвърляше цялата си сила в това нападение, но чисто новият съюзник на Дъркесата не се даваше. Той наистина беше едно изключително създание. Дъркесата пристъпи, блъсна китана назад и я изрита в крака. Силовото поле на момичето непрекъснато се адаптираше, подсилваше се на съответните места, за да я запази от физически атаки. Дъркесата риташе пак и пак. бутушът ти се блъскаше в полето и отскачаше назад без да причинява никаква вреда на русокосата. Дъркесата пренебрегна смеха на тинейджерката и вместо това се съсредоточи върху начина, по който тя възстановяваше силовото поле на местата, на които то поддаваше. Способността на китана беше чисто инстинктивна, силовото поле се появяваше поради неизбежната необходимост от защита. Зад него обаче не стоеше мисъл, която да го управлява, то нямаше последователна структура, нито елегантност на изпълнението, и по тази причина беше крехко и лесно за унищожаване. Дъркесата ритна отново, като едновременно с това запрати магията си надолу с едно рязко осукване. Силовото поле спря ритника, но магията проникна през него, се около крака на китана, затегна се и го счупи с рязко изпукване. Кръкът на момичето се пречупи назад, а в писъка, който момичето нададе, нямаше нищо човешко. Доран сграбчи дъркесата от към гърба повлече я назад, обвил ръка около гърлото й. Дъркесата посегна над главата му, търсейки очите му, но той се извърна настрани, избягвайки я. Тогава, ухилена, дъркесата заби пръсти в скалпа му и натисна. Почувства как черепът му поддава под ногтите й, Доран закрещя и я блъсна далеч от себе си. Писъците му се смесиха с тези на китана. Децата не си бяха дали труд да се научат как да се лекуват мигновено. Жалко. Тази битка много допадаше на дъркесата. Сега наред беше Шон. Магията му повдигна дъркесата и я запрати по цялата дължина на коридора. Момчето не виждаше магията си като нещо с физическо присъствие, но дъркесата я виждаше отлично. Магическата сила незабавно се подчиняваше на заповедите на тинейджера, но той беше неопитен боец и заповедите му бяха колебливи. Магията му посегна отново към дъркесата, после се отдръпна, пулсирайки нервно. Само ако Шон можеше да се види през очите на даркесата, да разбере колко оплашен и несигурен е, може би щеше да се възползва от възможността да избяга на време. Тогава момчето взе решение, магията се оплътни около тялото му, Шон атакува, но магията не реагира точно според очакванията му и даркесата лесно проби защитата му. Вдигна се във въздуха и полетя, като понесе момчето със себе си. Той се опита да я избута и да се отскубне, но дъркесата го стисна за ръката, обви ръка около тялото му и двамата се запремятаха във въздуха към отсрещната стена. Удариха се тежко, дъркесата се отпласна с крака и двамата отново полетяха. Магиосницата преметна крак около врата на Шон и той закрещя, когато тя сграбчи ръката му и я е опъна настрани, разгъвайки лакътя му, докато го прегъна наобратно. После завъртя рязко, ръката се щупи, като едновременно се измъкнаха и двете изстави, малко остана дъркесата да я откъсне от рамото на момчето. После го остави да падне на земята и да си пищи. А тя увисна над него като кичист, победил в схватката. Мощно обтягане, реши дъркесата, отлично име за тази хватка. Лъч енергия я е удари странично и я е преметна във въздуха, като в последния момент Мерна Доран, който тък му отпускаше надолу светещата си ръка, а до него Китана вдигаше своята, за да атакува на свой ред. Даркесата изгуби равновесие и падна. Китана запрати нов лъч. Даркесата отскочи, но не беше достатъчно бърза. Лъчът я удари в челюста, откъсна плът и кост, и даркесата рухна на пода. Нов лъч се заби в гърдите й, и тя се замята, влачейки се тромаво настрани. Невъзможно бяха станали по-силни. От раните им нямаше и следа и бяха станали по-силни. В очите на Даркесата децата буквално светеха от изпълнилата ги магия, а само преди секунди бяха полумъртви. Китана запрати нов лъч. Даркесата го лови с дясната си ръка. Стисна лъча и го отмести в страни от главата си. Дланта и засъска магиосницата съсредоточи цялата си сила там, за да подсили хватката си, да си спечели време да излекува другите си наранявания. Китана се засмя, лъчът се усили и изгори ръката на дъркесата до китката. Китана вдигна ръце и заподскача от радост. Вече не си толкова красива май, подвикна и се разсмя. Доран се огледа за Шон, спри да пищиш и се излекувай, рече му раздразнено. Те се променяха. Вече знаеха как да се лекуват, пренасочваха магията си в ново русло новооткритата самоувереност вземаше превес над инстинктите и дъркесата, видя как силовите полета и около тримата изчезнаха. В момента децата май дори не осъзнаваха, че са напълно уязвими за физическа атака. Но дъркесата отлично го осъзнаваше и сега, трябваше само да стане и да им срита задниците. Но тъй като и липсваха половин лице и една ръка, последното беше по-лесно да се каже, отколкото да се направи с на Шон отихна, когато той съсредоточи вниманието си върху счупената си ръка. Мръщайки се от болка, която все още не се беше научил да потиска, той започна да се лекува, ръката с пукот се върна в нормалната си позиция. Момчето се изправи и изтри очи. Доран му се присмя. Да не плачеш? Млъквай, сряза го Шон. Трябва ли ти малко време да се поуспокоиш? Казах да млъкваш. Доран се охили, и не забеляза, че сенките зад него се надигат и гърчат. Вайл тихо пристъпи напред. Лордът не знаеше, че децата са неутрализирали силовите си полета. Той не виждаше магията така, както я виждаше дъркесата. Тя се опита да му даде знак, да му каже, че вече няма силови полета и че той може спокойно да атакува мозъците им, но в момента нямаше уста, с която да проговори. Сенките обвиха главата на Доран и го дръпнаха назад. Китана се обърна рязко и вълна от сенки я удави и я събори на пода. Шон, паникьосан залитна, а сенчести остриета се забиха в лицето му, рук на кръв. Вайл видя кръвта и наклони глава на страни, осъзнавайки сам предимството си. После разтвори широко ръце като крила, бронята му запрати остриета от чернилка във всички посоки. Шон покри глава и зави от болка, когато остриетата се забиха в ръцете му. Доран също се свина топка и притисна глава към гърдите си. Китана отблъсна мрака с вълна, гневна енергия и се изправи на крака. Мракът и остриятата се отдръпнаха и потънаха обратно в бронята на Вайл. Но той издигна облак от сенки между себе си и момичето. Китана започна да запраща лъчи на посоки, като единият и изстрел неволно улучи Доран. Сенките пренесоха Вайл зад гърба на Китана. Но тя някак си го усети, защото се извъртя бързо към него, блъсна го в най-близката стена и пръстите й се забиха в бронята му. Сенките налитаха и тракаха с зъби срещу й, но тя не им обръщаше внимание. Опитваше се да разкъса бронята и да я смъкне от вайл. Внезапно бронята се раздели и откри ризата и вратовръзката отдолу. Китана се засмя триумфално, като погрешка прие, че е победила и бръкна още по-дълбоко. Бронята се затвори светкавично и възстанови формата си, прерязвайки ръцете на момичето. Китана залитна назад, гладко отрязаните й пръсти паднаха на пода. Вайле удари с покрития си с шипове и умрук и смаза половината й лице до неознаваемост. После запрати острия от мрак, което я прониза в гърлото и я прикова към стената. Лордът тък му се канеше да отреже русата и глава, когато Шон се нахвърли отгоре му. Китана рухна на ръце и колене. Авайл преметна Шон през хълбука си и го запрати на земята. Даркесата се изправи, залитайки настрани. страни. Завиза тъгала и рухна на колене. Над нея се беше изправил Аргедион. Двамата се загледаха в очите. Белият магиосник не нападна. Разбира се, че не. Той беше пацифист. Не биваше да напада. А и едва ли му бяха останали сили за това. «Даркесо», рече той, «как успя да се измъкнеш?» Дъркесата възстанови челюста, зъбите, плътта на лицето, езика и устните си. Ти сам ме освободи, изрече с чисто новата си уста. Когато Грета умря, ти разруши психическите стени в главата ми, стената на Касандра и онази, която сам издигна. Дъркесата се надигна и излекува останалите си наранявания. Ти ги правиш по-силни. Даваш им цялата своя уникална, уникална сила. Не цялата. Виж се само. Рече му магиосницата. Практически беззащитен си, посегна напред със своята магия, но Аргедион отстъпи, а последните остатъци от силата му проблеснаха и се надигнаха да го защитят. Дори и това просто действията изтощава. Аргедион пребледня. И ти я виждаш, нали? Магията ли? Оточни дъркесата, съсредоточена върху новоизрастващата от китката и длан. Да, виждам я. На очите ми им трябваха месеци докато се приспособят към това, каза Аргедион. Дъркесата свира мене. Ами, предполагам, че се уча по-бързо. Или просто съм по-печена от теб. Но ако и ти виждаш онова, което виждам аз, ако виждаш цялата тази красота, защо тогава искаш да унищожиш всичко? Нищо подобно не искам. Долавещите ме видели как унищожавам света. Но аз честно не мога дори да си представя каква причина мога да имам, че да искам да го унищожа. Харесвам го този свят, какъвто си, забавляваме. Но ти си убийца. Е, мога да стана гадна в определени моменти, но то всеки е така в наши дни. Освен ти е очевидно. Айба, Словя, в момента много съжаляваш, че и ти не си бил гаден, когато е било възможно. Никога няма да съжалявам за това, че не съм наранявал хора. Дъркесата се разсмя. Много ми допада, как пренебрегваш такава голяма част от ситуацията. Благодарение на твоя малък експеримент вече бяха ранени и убити повече хора, отколкото аз някога съм наранявала или убивала. Виж само тримата смахнати, на които си дал магически сили. Ти носиш отговорност за всичко, което те направиха. Аргедион поклати глава. Веднъж започнал вече, не можех да се меся. Трябваше им свобода на действие, за да вземат самостоятелни решения. Трябваше да видя как ще се държат, какво ще правят. Е, Видя магията на дъркесата яростно се надигна срещу неговата и го събори на колене. Вие, учените, сте доста хладнокръвна сган. Стоите си отстрани, докато загиват невинни хора, докато силата, която сте дарили просто ей така, бива извръщавана от жалките дребни мозъчета на обикновени хора. Не мога да повярвам, че искрено си смятал, че планът ти ще проработи. Ще проработи, отвърна Аргедион. Нищо още не е приключило. Така ли? Дай ми само още няколко секунди и ще приключи. Боя се, че не мога да ти ги дам. Ти виждаш цялата ми същност, нали? енергията ми, магията ми, моята аура. С времето ще видиш и други неща. Всичко е тук, просто ни е нужно време, за да го изучим. Аз също виждам много неща от теб. Виждам ми нещо съвсем специално. Ти пътуваш през измеренията, нали, скачаш напред-назад. Дъркесата го остави да си приказва и се съсредоточи върху това да сломи защитите му. Виждам енергията, която те движи между реалностите. Останало ти е съвсем малко от нея, само за още един или два скока. Ще й трябва още малко време да набере инерция, но така е с магията. Когато веднъж се научиш да я виждаш, започваш да я разбираш, а когато я разбереш, вече можеш да и влияеш. Силата му се надигна срещу нея като вълна дъркесата ахна, изведнъж усети, че ръката й болезнено заполсира. После светът затрепка, Аргедион посегна към нея и в следващия миг двамата се озоваха в пълен мрак, насред някакви руини. Е, ето ни тук, щастливо отбеляза Аргедион. Дъркесата адаптира очите си към тъмнината. Бяха пак на мястото на убежището, но в тази реалност тук нямаше постройка, а само скали, сякаш останали от рухнали преди векове пещери. На лицето на Аргидион грееше усмивка. «Благодаря ти», каза той и отстъпи. Нямаше да успея да дойда сам. Ама че коварен тип, трябваше да му го признае. Дъркесата не разбираше магията така дълбоко като него. Поне не още. Но разбра какво беше сторил. Беше и прелял от своята енергия и така беше ускорил поредната проява на малкия подарък, оставен и от Надир. Сега последната частичка от аргидионовата енергия жужеше в тялото й. Растеше, усилваше се така бързо, че дъркесата усети, че няма да се задържи дълго в тази реалност. Усмихна се на белия магиосник. Ето, тук си вече. И сега какво? Ще отидеш да намериш Уолдън, а после? Аз единствена мога да се върна обратно. А в момента изобщо не изпитвам желание да те взема обратно със себе си. За мен не се тревожи, отвърна Аргедион. Разполагал съм с много повече време от теб, за да изуча механизмите на магията. Вече ми е достатъчно да преживея определена магия, за да мога да я възпроизведа сам. Сигурен съм, че имам достатъчно сила да маневрирам и сам да се върна от дома. Като при това ще се прибера далеч преди тебе, дете мое. Но за това пък, когато и ти се върнеш, ще завариш един нов свят. Дъркесата посегна към него, но Аргедион изчезна. Тя изруга и полетя нагоре. Камъните с грохот и гръм се рушаха и сипеха край нея, докато най-сетне земята над главата й се разцепи и даркесата се издигна високо в сивото небе. Тук валеше. Дори климатът беше различен в това измерение. От дъжда косата й залепна за главата. Не беше свикнала с чувството да бъде победена. Не й харесваше, ама никак. Фактът, че Китана и останалите се бяха оказали реална заплаха, фактът, че Аргедион я беше надхитрил болеше. Гордостта й беше наранена. Егото й страдаше. Та тя беше дъркесата за Бога. Убийцата на светове. Единственият човек на земята, с когото не искаш да се замесваш. И въпреки това, ето Тина летеше си тук, под дъжда, и чакаше да се върне от дома. Прииска и се да откъсне главата на китана. Да скърши врата на Дорън и да изтръгне гръбнака на Шон. После и се прииска да къса Аргедион парче по парче, Дарита главата му като футболна топка, да изяде очите му, да глътне езика му и да го превърне в прах. Усмивка плъзна по лицето на дъркесата и тя се извърна към ратуат. Да видим сега. Къде ли чайна е скрила този прословут скиптър? 53. Маничко война. Ратуат беше под обсада. Хората на Меволент хвърляха всичките си сили срещу защитните полета, издигнати около града. Сгради горяха, Пушек се кълбеше във въздуха и се издигаше високо, сякаш да избяга от вихрещата се лудост. А това, което върлуваше в града, си беше чиста лудост. Чуваха се изстрели, звън на кръстосващи се мечове, припукване на заклинания и енергийни лъчи. Гигантска армия, готова да удави града и удържана вън с сетни сили от неколцината бойци на съпротивата, които стояха на барикадите. По улиците също кипяха схватки. Тук таме хората на Меволент бяха успели да проникнат. Някакви смъртни тичаха на някъде. Други се биеха рамо до рамо с приятелите си магиосници и също даваха своя принос в отпора. На празно усилие. Несъмнено благородно, но на празно. Само червените качулки бяха толкова много, че спокойно можеха да пометат града, а зад тях стояха и безбройните магиосници, които се биеха под знамената на Меволент а дъркесата се носеше във въздуха над всичко това, търсейки сред лудостта един единствен човек, протягайки магията си, опипвайки, оглеждайки за нея, странната водачка на съпротивата. най не я видя, чайна, в бяла рокля, босонога, бягаше по някаква улица от преследващите я червени качулки, които тичаха рамо до рамо по двойки. Общо бяха 14 на брой и полека-лека я догонваха. За момент дъркесата помисли, че ще се наложи да се намеси, но после умната чайна свърна в една пряка и пътюм докосна скрит символ, вплетен в зидарията на една стена. Глупавите качулки я последваха право в капана. Стената изригна и се взриви. Червените станаха на парчета, но това за тях си беше една заслужена съдба. Облаци дим и прах се извиха около бягащата чайна и изпълниха улицата до края. Красивата магиосница се закашля и размаха ръка, мъчейки се да види пътя пред себе си. От високо дъркесата видя как барон Венгус се промъкна зад чайна, готов да се нахвърли отгоре и като някакъв маняк от треторазредните филми на ужасите. Но в същия момент от един покрив върху му се стовари Антон страха. Венгус обърна към него едното си рамо, блъсна го в близка стена и го засипа с юмруци. Страха пое ударите до последния изчака Венгус да се умори, и му се нахвърли с неуловима за окото скорост. Уви ръка около главата на барона, пръстите му потънаха в очите на врага, другата му ръка го стисна за брадичката и Антон направи рязко осукващо движение. Вратът на Венгус се щупи, баронът цял се преметна и падна. Страха прекрачи мъртвото му тяло, улови чайна за ръка и я поведе вън от хаоса. Красавицата дори не беше разбрала, че Венгус е наблизо, по някаква причина това се стори смешно на дъркесата. Горкичкият барон Венгус. Дъркесата се понесе отново, без да изпуска от очи чайна, която си пробиваше път напред. Видя я как влезе през някаква врата, видя, че Антон я остави и се върна в битката. Тук, от високото, ясно се виждаше как малкият град потъва в огън и дим. Силите на Меволент скоро щяха да преодолеят защитата. Дъркесата приближи силовото поле, и то се раздели пред нея. Тя се понесе надолу към сградата, в която беше влязла чайна. И влетя през един от прозорците. На дония етаж имаше хора. Чайна им даваше някакви нареждания. През дъските на пода се надигаше страх на горещи вълни. Беше толкова вълнуващо. Стъпки боси крака се качват по стълбите. Чайна влезе и подмина дъркесата, без да я забележи. Бао, чайна се извъртя, татуировките блеснаха. А дъркесата се наведе, за да избегне вълна от синя енергия, която с се разби в стената зад гърба ѝ. Чайна присви очи. Ти! Един се кач на хълта, но красивата магиосница вдигна ръка и го спря. Ох, нямам време за тия номера, рече с досада. Да не си сляпа, меволент ни напада. Очевидно, води атаката лично. Махай се, бягай, докато още можеш. Скиптърът отвърна дъркесата. Къде е? Бягай или ще наредя да те убият. Скиптърът. Раздразнение изкриви устните на чайна. Казах ти, че ако те видя пак, ще те ликвидирам. Мен? Усмихна се дъркесата. О, мен ти никога не си ме срещала. Чайна кимна и се качат при стъпи напред. Дъркесата го погледна и обърна белия му дроп наопаки като ръкавица. Се качат падна, стиснал гърлото си. Чайна повдигна вежди. Разбирам. Радвам се. Та скиптърът не е тук, отвърна чайна. Скрих го. Ако ме измъкнеш от тук, ако ме отведеш далеч от силите на Меволент, ще ти го дам. Не съм дошла да се пазаря. Дошла съм за скиптъра. И тогава стаята експлодира. В очите на дъркесата всичко стана много бавно. Дясната стена се вдлъбна, дъските на пода и тавана се деформираха, изкривиха се и въздухът се изпълни с дървени трески и каменни отломки. Дъркесата беше повдигната във въздуха, захвърлена странично, после изхвърча през отсрещната стена. А сякаш цялата сграда се раздроби и някак си полетя на парчета по Дъркесата падна на улицата, ушите й зазвънтяха, през звъна едва успя да долови другите експлозии, следващи в бърза последователност. Атака с минохвъргачки, вероятно смазване на съпротивата преди генералния удар. Дъркесата се претърколи по покритата с отломки улица, остатъците от сградата на Чайна все още валяха наоколо. Кожата й беше покрита с дръскотини, но нищо страшно. Дъркесата седна. Видя червените качулки, които атакуваха няколко улици по-надолу. Видя хората, които бягаха от тях. Видя и лорд Вайл, чието сенки се виеха и шибаха безмилостно жалките укрепления и барикади. Лошите идваха. Дъркесата се изправи на крака и изтегли от врата си дълго остро парче дъска. Къде ти? Лошите бяха вече тук. Сигурна беше, че чайна е оцеляла след експлозията. Нея беше видяла да бяга, но беше напълно уверена, че жена като чайна Сороуз няма да загине просто си така, в един нищо и никакъв обстрел. Това пък означаваше, че в момента чайна се оттегля към някое скривалище, където навярно е скрит и скиптърът, а щом скривалището беше тайно, то дъркесата пък можеше да го намери. Дъркесата направи крачка и се смръщи. Вдигна ръце към главата си. Обърна се видя бели роби, много бели роби, а после се задави и рухна на колене. Надзирателите на чувствата я наобиколиха, наводниха съзнанието и с болка и мъка, накараха я да поиска да се свие на топка, просто да се предаде, да спре да се бори, да моли за моменталното облегчение, което носи смъртта. Битката не си заслужаваше. Злочестината не си заслужаваше. Всичко наоколо кървеше, всички умираха и нищо нямаше смисъл. Да се откаже. Трябваше просто да се откаже. О, Господи, как искаше да се откаже? Плачеше. Разбира се, че ще плаче. И как и иначе? Животът беше нищожен. Нищо не си заслужаваше. Нищо нямаше смисъл. И тя трябваше просто да легне и да умре. Просто да умре, за Бога, и да остави безликите да я съдят след смъртта. Просто да легне, да спре да се бори и да приеме края. Само дето тя не вярваше в безликите. Не вярваше, че те управляват живота и смъртта. Не вярваше, че ще я съдят. Това не бяха нейни вярвания. Това бяха вярванията на надзирателите на чувствата, на мъжете и жените, на обиколилия и пъхащи тези мисли в главата й. О, колко бяха умни тези надзиратели! Бяха допълзели наблизо, на сила бяха нахранили съзнанието й с тежки чувства и я бяха принудили да се отчае. И планът им почти сработи, но надзирателите не бяха достатъчно силни, не и срещу даркесата. Тя самата бързо се превръщаше в богиня, постепенно набираше сила, достатъчна да убие безликите, ако някога ги срещне. Просто надзирателите си нямаха и представа с кого се захващат. Но в момента картинката бързо взе да им се изяснява. Някои от тях вече се опитваха да се отскубнат, но беше късно. Сега дъркесата беше в техните глави, насилваше хилавите им недорасли мозъчета, смазваше ги с плашеща, ужасяваща лекота. Те се опитваха да избягат, но тя ги излови един по един и угаси светлината в съзнанието на всички сбели роби един, двама, трима, гледаше как телата им падат, четирима, петима, шестима и вече ги нямаше, мозъците им бяха разрушени. Телата им спрели да функционират. А дъркисата се изправи в пълния си ръст и прогони и последните остатъци от главоболието, което и бяха причинили. Не се бяха опитали да я нападат един по един, както бяха постъпили с Валкирия при първото идване. Бяха дошли подготвени. Водеха си подкрепления но явно недостатъчно. Дъркесата закрачи по тесните улици на тесния град, без да обръща внимание на далечните писъци и експлозии, нито на оплашените хора, магиосници и смъртни, които бягаха във всички посоки. Спря пред висока триетажна сграда, укрепена като мини крепост, защитена от силово поле, което възпламеняваше въздуха, ако някой се доближеше прекалено. Зад полето стояха секачи, стиснали косите си в готовност. Дъркесата и на тях не обърна внимание. Това пред нея беше последната сигурна постройка в града. С тези защити можеше да удържи тотална обсада в продължение на дни. Дъркесата й обърна гръб и я подмина. Битката изобщо не беше достигнала тази отдалечена част на града. Тук улиците бяха спокойни. Нямаше тичане, мъртви тела не висяха от прозорците, никой не разбиваше вратите с ритници. Тук атмосферата щеше да е почти идилична, ако не бяха звуците, които долитаха иззад гърба на дъркесата. Тя продължи да крачи, докато не стигна малка пивница. Толкова приветливо място. Така спокойно. Толкова непретенциозно. Дъркесата бутна вратата и влезе. Вътре дори ухаеше приятно. Младата магиосница изкачи стълбите и завари на втория етаж Чайна и Антон Страха, които явно я чакаха. Чайна беше получила няколко синини и драскотини, но ако човек ги оставеше на страна, си беше все същата ослепителна красавица. Как ме намери? Попита тя и въздъхна елегантно, като истинска дама. Дъркесата свира мене. Просто това тук ми заприлича на място, което ти би избрала за скривалище. Нищо повече. Скромно, но пък има прозорци от всички страни, за да можеш да следиш едновременно всички улици наоколо а и постройката е доста стабилна. Не толкова стабилна, колкото крепостта, на която си сложила такава тежка охрана, но за това пък привлича много по-малко внимание. Дъркесата погледна страха. Знам какво си мислиш, Антоне, но ако бях на твое място, нямаше да се пробвам. Доста по-жилава съм, отколкото изглеждам. Страха само я е гледаше със студените си ясни очи и не отговори нищо. Ще ти дам скиптъра, рече Чайна. Няма нужда с теб да сме врагове. Идеално, отвърна дъркесата. Страха се намръщи и пристъпи към прозореца. Телепортатор рече, може и да блафираше, да прилагаше някой стар номер. Но пък страха не беше човек на коварствата, така че дъркесата му повярва и пристъпи до него към прозореца. На отсрещния покрив се беше изправил Александър Ремит и ги наблюдаваше. Изчезна преди да могат да направят каквото и да било, за да му попречат. Телепортаторите бяха много лоша работа. Можеше да се върне до секунда и да доведе цяла армия. Най-добре беше да се маха. Скиптърът рече дъркесата и закрачи към чайна. Веднага, красивите очи на чайна леко се разшириха. Дъркесата въздъхна с досада и се обърна. И ето тина, пред тях стоеше отново Ремит, а до него господарят му. Ама разбира се, за какво ти е да се главоболиш с разни армии, при положение, че разполагаш с меволент? Меволент носеше бойния си костюм, ризници, брони и кожи, завършен с островърхия шлем, с изкривеното в писък лице. Очите му огледаха дъркесата от главата до петите, докато чайна и страха заднишком се измъкнаха от стаята. Различна си, рече Меволент. От мястото си Дъркесата опипваше магията му. Силата му беше впечатляваща противно на слуховете обаче, тя не забеляза дори намек за това, той да знае истинското си име. Вместо това, установи невероятно високото ниво, до което Меволент се беше развил като елементал, надхвърляйки всяка предварителна идея за границите на силата, които може да достигне едно човешко същество. Ако не броим създания като Даркесата и Аргедион, например, Меволент явно беше най-могъщият магиосник, раждал се някога и определено представляваше значителна заплаха. Дъркесата изпрати магията си напред. Меволент отстъпи крачка, объркан от внезапното мощно усещане, при което всяка кост в тялото му затрепери от напрежение, напука се и се натруши. Меволент рухна на пода, а ремит отстъпи с разширени от ужас очи. Изчезна мигом и дъркесата го пусна да си върви. Беше дошла за скиптъра и толкова. А после, много бавно, меволен се изправи отново на крака. Дъркесата му се усмихна. Как го направи? Магиосникът не отговори. Махна с ръка. Въздухът, който Дъркесата дишаше, внезапно се разду, разкъса трахеята й и гърлото й се поду. Ако веднага не беше надделяла над контрола му, щеше да прекърши шийните и прешлени. Но сега тя просто възстанови гърлото си, възстанови тъканите и си пое дълбоко въздух коварно, отбеляза. Ремит залитна обратно в стаята, понесал най-големия меч, който дъркесата някога беше виждала. Меволент стисна ръкохватката с две ръце и го завъртя. Когато той го държеше, мечът изглеждаше още по-голям. Това ли ти е планът? Попита дъркесата и пристъпи към него. Ще ме намушкаш, разочароваща липса на въображение. Когато тя го наближи достатъчно, Меволент замахна. За секунда дъркесата видя как нещо вътре в острието за после отмести глава назад. Силата, с която острието изсвири край гърлото й, почти я накара да извика. Мечът отново полетя към нея, невъзможно лек в ръцете на меволент и дъркесата залитна тромаво назад, за да го избегне. Не знаеше каква е тази сила, но инстинктивно разбираше, че ще я убие. Меволент я притисна, атаките му бяха безмилостни, скоростта, Яроста му не даваха на Дъркесата възможност дори да си събере мислите. Единственото, което имаше значение, беше да стои далеч от това острие. Тя се препъваше, падаше, търкаляше се, изправяше се, залиташе. Докато летеше към нея, острието режеше камък и дърво. Меволент се въртеше под него, без да остава открит дори за момент. Дъркесата отскочи назад и нагоре, но магиосникът я последва и двамата се озоваха във въздуха но тя все не можеше и не можеше да остави място помежду им. Въртяха се, усукваха се и се дебнеха, а острието идваше все по-близо. Дъркесата се наведе, успя да блъсне меволент назад и се оттегли. Ама че меч, рече, отстъпвайки към другия ъгъл на стаята. Просто дреболия, която случайно е попаднала в колекцията ти, известен е като богоубиеца, отговори за първи път меволент. Каквото пререже, убива го чувстваш, че казвам истината, нали? Ами да, за това съм се дръпнала чак тук, отвърна дъркесата. Посегна с магията си, опита се да изтръгне меча от ръцете му, но той удържа на силата й. Колко дразнещо! Няма нужда да се бием, каза дъркесата. Дойдох за скиптера, но сега като си мисля, можеш да си го задържиш. Дай ми вместо това богоубиеца. Тези оръжия са изковани да служат във война срещу безликите. Не мога да допусна някой като теб да притежава което и да било от тях. Няма да го изгубя, обещавам. Чу се писък, меволент се извърна и същността на страха го връхлетя и го събори на земята. Изподрас ногти ръката му и магиосникът изпусна меча, същността налетя отново, но меволент измести въздуха и страха от хвърча, блъснат назад. Богоубиеца лежеше самотен на пода сред стаята. Дъркесата се усмихна. Меволент се спусна да го грабне, но дъркесата налетя срещу самия Меволент и с един ритник в хълбука го запрати към стената. После вдигна богоубиеца. Беше тежък. Дъркесата не разбираше много от мечове. Основно знаеше, че острата им част трябва да влезе в човека от среща, но сега ясно си представи как върти този меч в битка. Е, фактът, че беше дълъг колкото самата нея от глава до пети, я правеше да изглежда малко нелепо но дали имаше значение, че враговете ще и се смеят, когато им налети? По-добре е човек да умира със смях на устните, отколкото пищейки, нали така? Не беше сигурна. Тая е работа с меча май беше малко попресолена, както се изразяваше баща е. Срещу й. Срещу и се нахвърлиха четирима непознати магиосници, всеки със свое оръжие, и сърцето на дъркесата подскочи от радост. Наведе се избегна една размаха на брадва и един свистящ меч, после посече единия от нападателите, без въобще да усети как острието на богоубиеца минава през него. Веднага след това почувства как дълго копие се заби дълбоко в нея. Ако беше с куртката на гъсли, това нямаше да стане. Мисълта, че сега я носи китана, я вбеси. Пусна едната си ръка от ръкохватката на богоубиеца и смаза гърлото на човека с копието. Нов меч полетя към нея. Тя се извъртя, за да го посрещне с богоубиеца. Метал извън тя в метал, после пак и пак. Колко вълнуващо! Но после противникът и някакъв грозник направи някакъв засукан финт и острието му буквално я е разпори. Мъжът пристъпи зад нея и заби меча си в гърба й. Дъркесата се опита да го докопа, но мечът му е държеше забодена като пеперуда на кърфица, а и тъпото копие още стърчеше от тялото й. И тогава четвъртият магиосник развали всичко, като насочи право в лицето и дулото нарязана пушка. Преди да дръпне спусъка, обаче, дъркесата изпрати магията си срещу него и свари мозъка му вътре в черепа. Грозният измъкна меча си от тялото й и замахна с намерение да й отсече главата, но в същия момент дъркесата се обърна срещу него. Ръката й улови умрука му, стиснал оръжието и извъртя китката му така, че острието се обърна към самия него – а после го заби дълбоко в гърлото му. Остави грозника да падне, после изтръгна копието от тялото си и го прекърши. Погледна към богоубиеца. Мечовете май не бяха за нея. Захвърли го през прозореца, даде си минутка, за да оздравее напълно и излезе през дупката, образувала се от тялото на меволент. Точно на време, за да го види как изтръгва скиптера от ръцете на чайна. Металното забрало на шлема му се извърна към дъркесата кристалът проблесна и черна светкавица удари до главата й, когато младата магиосница се наведе да избегне нападението. Чайна. Тъй като си беше чайна, се възползва от възможността да избяга. Дъркесата се извъртя, избегна на косъм нов черен лъч, който превърна в прах стената зад гърба й. Меволент стреля с скиптера трети път и дъркесата чу как черната светлина изсъска на сантиметри от лицето й. Дъркесата скочи нагоре и проби тавана, Меволентия последва по петите. Над главата й се шир на небе. Не знаеше колко бързо лети магиосникът зад нея. Но знаеше, че тя е по-бърза. Само дето тук вън той трябваше просто да се прицели. В затворено пространство поне имаше предмети, зад които да се скриеш. Дъркесата рязко смени посоката и поредният изстрел на Меволент отново пропусна. Трябваха и хора, хора, които да го разсейват. Хора, зад които да се скрие. Трябваха и стени, и врати за прикритие. Летяха към битката, където секачите се биеха срещу червените качулки, а съпротивата – срещу когото има. Срещу кралството. Срещу империята. Срещу каквото там управляваше Меволент. Дъркесата не беше наясно. Имаше по-належащи въпроси за решаване. Пореден черен блясък я догони, тя се преметна във въздуха. Пое внезапно назад – и меволен профуча под корема й. Дъркесата го сграбчи, той я повлече в полета си. Опита се да насочи скиптъра, но тя го изби от ръката му. Двамата се удариха в земята и се затъркаляха, хората бягаха от тях с писъци. Дъркесата се надигна и застана на четири крака и, не ли, меволент се оказа изправен над нея, стиснал в ръце каменен блок. Преди камъкът да се стовари върху черепа й, тя нямаше време дори да се замисли откъде го е взел. Лицето ѝ се заби в Прехапа си езика. Много мразеше да си прехапва езика. Меволент я сграбчи, вдигна я, захвърли я. Дъркесата се удари в стената на близката сграда, отскочи и падна обратно на улицата, погледна нагоре и видя Меволент да хвърля срещу нея цяла каруца. Тя замахна срещу дъските, разби ги и ги отхвърли – но голяма треска отвори сериозна рана на челото й. А после Меволент беше до нея. Настъпи коляното й. След това се опита да й откъсне главата. Леле Мале, той беше роден, за да е насилник. Дъркесата се дръпна силно назад, опита се да го отскубне от себе си. Но той се държеше здраво и продължаваше да дърпа. Дъркесата чувстваше, как сухожилията на шията й започват да се късат. Облечени в кафяво смъртни бягаха в ужас от нея. Докато се бореше с господаря им, нямаше намерение да умира така с откъсната глава. В някакво напълно чуждо измерение. Блъсна меволент с гръб, в някаква стена и го захапа за китката, но ръкавът на дрехата го запази. Поне беше спрял да дърпа. Дъркесата успя да свие крака под себе си и. Меволент се извъртя рязко. Дъркесата зарита, но на празно. Не успя да му попречи да я дръпне далеч от стената. Звукът на трошащите се хрущяли и изпълни ушите й. После мускулите й се разкъсаха, кожата й се разцепи и изведнъж тя се оказа в ръцете на меволент. Отначало дъркесата не разбра какво става, после я вдигнаха и я доближиха до разкривената маска на шлема му. Тя усети как зрението й отслабна. Всичко посивя, скри се, меволент я пусна и светът заподскача край нея. Дъркесата се завъртя преметна се, залюля се, после най-сетне спря на място. А се отдалечи, подминавайки едно обезглавено тяло, проснато насред улицата. Нейното обезглавено тяло. Ох, да му се не види. 54. През глава. 7 секунди до мозъчната смърт. Чувстваше я. Времето забави ход. Колкото и странно да беше, всичко, което чуваше, беше морето. Сякаш беше допряла раковина до ухото си примигна. Виждаше черно-бяло. Зачуди се дали Скейп Грейс също е виждал черно-бяло, докато е бил глава в буркан. Зачуди се и дали някога ще й се отвори възможност да го попита. Но всичко по реда си. Онова тяло там. Така стройно и силно. А тези рамене. Впечатляващо. Тениската върху тялото беше удърпана и разкъсана. Панталоните прилепнали. Точно както ги харесваше а бутушите бяха просто фантастични. Искаше си ги тия бутуши. Искаше и крака, на които да ги носи. Искаше си краката. Пет секунди до мозъчната смърт. Меволент продължаваше да се отдалечава. Беше се оказал по-жилов, отколкото беше очаквала. В крайна сметка, практически я беше убил. Практически. Почти. Почти, но не съвсем. Откъснеш ли главата, мозъкът има още малко време живот а това беше грешка от негова страна. Дъркесата посегна с магията си и придърпа тялото си към себе си. То се повлече по земята. Облечени в кафяво смъртни наоколо, отваряха усти и крещяха шокирано, но Дъркесата чуваше единствено морето, а то шумеше като морето в Хагърд в дните, когато беше малка, щастлива и в пълна безопасност. В дните, когато беше Валкирия Каин и дори още по-рано, когато беше Стефани Еджи. В Хагърт, където бяха родителите й и сестричката й. В Хагърт, където я обичаха. Но това беше просто личността на Валкирия, изправила се лице в лице с собствената си смъртност, сграбчваща образите на нещата, които значеха най-много за нея. А Валкирия нямаше място тук. Не и сега. Дъркесата трябваше да остане и да контролира положението. Само Дъркесата можеше да свърши онова, което трябваше да бъде свършено в настоящата ситуация. Три секунди до мозъчната смърт. Тялото се бутна в нея и дъркесата се наклони назад, за да изравни двете части на съсипания си врат. Пипала от плът се протегнаха едно към друго, прикачиха се, преплетоха се и се сраснаха, всяко със своята половинка, притегляйки главата и съединявайки я с тялото. Прешлени приштракваха, хрущяли припукваха мускулите се проточиха, усукаха и натрупаха сила. Вени и артерии, нерви и кожа отново станаха едно цяло. Кръвта бликна и потече. Кислородът нахлу. Мозъчната смърт се отменя. Дъркесата се надигна, подпря се на лакти и загледа меволент, който крачеше обратно към нея. Леле, рече сама на себе си. Това вече беше сериозно. Меволент полетя към нея, а дъркесата го изрита едновременно с двата крака в корема и го запрати някъде сред отломките на пътя над главата си. Той мигновено скочи, тя също, но когато се изправи, целият свят се наклони и тя се олюля. Проклятие! Промърмори! Юмрукът на меволент се стовари върху бузата й и дъркесата падна назад, събаряйки тежък дървен кол от някаква ограда. Магиосникът налетя отново, дъркесата грабна кола, и замахна с всичка сила. От удара колът стана на парчета, но и меволент се свлече на колене. Дъркесата посегна към следващия кол, изтръгна го от земята и го хвърли срещу меволент, който тък му се понадигна. Той залитна няколко крачки назад. Дъркесата хвърли друг кол, после друг, изкубваше ги от земята и ги хвърляше срещу магиосника като стрелички за дартс. Меволент се опитваше да се изправи. Застана на едно коляно – Поклати покритата си с шлема глава и стана. Огледа се наоколо и точно тогава дъркесата го халоса с коня. Намери скиптера в една съседна уличка, тъкмо в момента, в който Чайна Суроуз го вдигаше от земята. Не би го пипала, ако бях на твое място, обади се дъркесата и меко се приземи зад гърба на красавицата. Чайна вдигна скиптера. Убили ме Волент? Ако съм го убила, значи ти сега си господарка на скиптера. И можеш да го използваш, за да убиеш мен. Разбира се, ако меволент не е мъртъв, аз просто ще ти взема скиптъра и ще те смачкам от бой. Интересна дилема отвърна Чайна. Нали? Колко време имаме? Преди аз да се върна вкъщи ли? Няколко секунди. Усещам ги как изтичат. Чувствам как маневрата ме придърпва. Значи имаме само миг да разрешим въпроса. Дъркесата се усмихна и не отговори нищо чайна замислено прехапа долната си усна. Май ако побягна, това няма да ми помогне. Дъркесата поклати отрицателно глава и закрачи към красивата магиосница. Чайна отстъпи. Вземи меча. Богоубиеца. Можеш да убиеш всеки враг с него. Вече не харесвам мечове, отвърна Дъркесата. Има и други оръжия. Чувала съм за тях. Искам скиптера. Мястото на скиптера е тук. Вземам го с мен. Сигурно има нещо, което мога да направя, за да те накарам да. Дъркесата протегна ръка. Дай ми го. Черният кристал проблесна, уловил слънчевите лъчи. Чайна стисна скиптъра още по-здраво. Мисля, че Меволент е мъртъв. Ако не го беше убила, вече щеше да е дошъл да ни намери. Мисля, че е мъртъв и че ако сега стрелям с това нещо, ще те убия. Решението си е твое, отвърна дъркесата пръстите й приближаваха скиптъра все повече и повече. Чайна стисна зъби. Мускулите й се опънаха като струни. Дъркесата се усмихна. Взе скиптера. а Чайна отпусна ръка отстрани до тялото си. Толкова удобно лягаше в ръката й. Дъркесата се зарови в магията си и откри пулсиращата енергия, която й беше прелял сила на дир. От нея беше останало съвсем мъничко, така че дъркесата е грабна, завъртяя, усили и, и след секунда ръката и започна да пулсира болезнено. После обърна очи към Чайна. Ако бях на твое място, бих побягнала сега, рече й. Силите на Меволент идват насам. Ти не си го убила така ли? Не ми стигна времето. Значи, ако се бях опитала да стрелям срещу теб с скиптера. Щях да съм размазала красотата ти по юмрука си. Светът затрепка. Времето ми тук изтече. Късмет с войната. Късмет и на теб с твоята. Отвърна и чайна и пак хлътна в някаква врата. Но вътре, отвъд прага имаше някой. Там някой я чакаше. Една ръка без кожа се протегна и леко легна на рамото на чайна. Красавицата цяла се скова, прекрасните и сини очи се разтвориха широко, червена енергия припука край тялото й и я повдигна на пръсти, без да й даде възможност дори да изпищи. Болката разцъфна в гърдите й, и тялото й се прекърши в хватката на Серпин. А после чайна падна на земята, съвършена и мъртва като кукла. Серпин се усмихна на дъркесата, а тя му се усмихна в отговор. Светът затрепка отново, а тогава Серпин протегна към нея червената си ръка и енергия полетя право към гърдите й. Дъркесата се люшна назад, запремята се през глава във въздуха. После светът се промени и тя се врасна здраво в един паркиран камион. Падна на колене, вече обратно в своята реалност. Коленичеше в мръсотията на някакъв строеж за обиколена от камиони, палети с материали и машини. За миг се засмяна безочливата дързост на серпин и разтри гърдите си там, където магията му е беше ударила, а после осъзна, че е с празни ръце. Беше изпуснала скиптера в другото измерение. Не, изрева, изкочи на крака. Не, завъртя бясно глава на всички посоки може би беше паднал някъде тук. Може би беше дошъл тук с нея. Може би изрита камиона и го запрати на някъде. Не. Хвърли се нагоре във въздуха, право към слънцето, крещейки и сипейки проклятия, после зави и полетя към убежището, а от вятъра и скоростта очите й се насълзиха. Продължаваше да крещи. Сърпин. Сърпин. Този смъртоносен, предателски жалък буклук. Вече не можеше да го докопа, но китана й беше съвсем под ръка, както и Доран, както и Шон. Щеше да ги избие всичките. Щеше да ги разкъса на парчета. Щеше да ги заличи. Полетя по-бързо, отколкото когато и да било преди. Щеше да е приятно и забавно, ако не се чувстваше толкова кръвожадна в момента. Руархейван се яви на хоризонта. Приближаваше обежището. А очите й се присвиха с вътрешния си взор. Дъркесата видя китана застанала права три нива под приземния етаж, сред лабиринта от коридори насред залата на усилвателя. Видя и Доран, и Шон. Видя и Вайл на пода, мъчещ се да се изправи. Дъркесата полетя нагоре, после надолу, заби се в покрива и продължи към залата, разбивайки пода на всеки следващ етаж, после стигна до нивото, зави и стрясък връхлетя през стената, почувства веднага тревогата на китана, която се извърна да я погледне. Но дъркесата не спря, профуча край Доран и Шон и умруците и се забиха в красивото личице на русокосата. Ударът на дъркесата имаше скоростта на куршум и главата на бедната китана се разполови. Инерцията запрати дъркесата чак в съседното помещение, където тя най-сетне стъпи на пода и се разсмя. Доброто и настроение се беше върнало. Пристъпи обратно през дупката, която беше оставила в стената. Доран и Шон бяха коленичили взрени в онова, което беше останало от китана. Опа, обобщи дъркесата. Магия се усука около ръката на Доран, дланта му засвети и запрати поток от енергия, който се заби в корема на дъркесата. Това момченце така и никога нямаше да се научи. Докато се лекуваше, дъркесата изпрати част от силата си да протече по вените й и да обвие плътно едната й длан. После я е освободи, а енергията прогори дупка в Доран, който се преметна назад, а на мястото на лицето му имаше само димящ кратер. Мозъкът обясни дъркесата на Шон, който отстъпваше назад. Унищожиш ли мозъка, как ще могат да се лекуват? ли сега? Проста работа. Шон облиза усни. Магията му се мяташе неспокойно. Чакаше да бъде освободена. Дъркесата го наблюдаваше. После разбра как момчето се кани да използва силата си, скочи и блъсна ръката му още преди да я е вдигнал срещу нея. Дъркесата се приземи зад момчето, с една ръка го подхвана под брадичката, другата опря в лопатките на гърба му и после откъсна главата му със същото усилие, с което би отворила кенче с кока-кола. Магиосник, заслужил с труд могъществото, подарено на Шон, би използвал няколкото мига преди мозъчната смърт, за да опита да се спаси. Дъркесата пусна главата на пода, и я е изрита в коридора. Прииска и се меволент да я види сега. Насилие, промърмори си. Такова насилие, погледна през рамо към лорд Вайл, който тъкмо се беше изправил на крака. Ще станем страхотен отбор двамата степ. Трябва да повторим днешното ни изпълнение. Може би да се заемем с Аргедион, когато се върне, и да го довършим веднъж завинаги. Какво ще кажеш? Вайл, както обикновено, просто се изправи на среща и... и не продума. Пръстите му потупваха едното му бедро, същият бърз ритъм, който с беше отмервал непрекъснато през последните няколко дни. Сякаш песен, която не може да си изкара от главата. Сега като се замисляше, беше много дразнещо. Лордът стоеше все така неподвижен, но дъркесата забеляза лекото движение на бронята му тя леко и неравномерно пулсираше. Дъркесата присви очи. Скалдагари Плезант беше коварен противник. Той беше предвидил, че дъркесата ще се върне, а и знаеше, че втори път тя няма да му позволи да я приспи само с приказки. Така че му беше необходимо оръжие, с което да се изправи срещу нея. А това оръжие очевидно, трябва да е било държано в тайна от валкирия. Потропването с пръсти не е било безсмислен тик. Било е психологически пусков механизъм, който той е издълбавал в подсъзнанието си. Сега срещу нея може и да стоеше Вайл, но дълбоко в него се криеше скълдагари, и той използваше този ритъм, за да се освободи сам от кръвожадната страна на своята природа. Каквото и да планираше скелетът обаче, дъркесата не можеше да го допусне. Тя заоглежда бронята на Вайл, проследи с очи движението й. Вгледа се по-отблизо, по-надълбоко, видя как некроманската магия е вплетена вътре. Самата броня беше жива и притежаваше определено ниво на самостоятелно съзнание. Магията живееше в нея, а магията е жива, така че в резултат от насищането и с магия самата природа на бронята се беше променила. Дъркесата видя магията вътре и я разбра, а после се приготви и я повика в себе си. Вайл наклони глава на една страна и спря да потупва крака си. Дъркесата повика отново, този път по-настоятелно, и бронята откликна опълчвайки се срещу контрола на Вайл. Черни капки сянка закапаха по земята, Вайл се напрегна и бронята отново стана твърда, твърда и остра. Дъркесата се приведе бързо, за да избегне замах срещу гърлото си. Дръпна се, но лордът беше твърде бърз, сграбчия, завъртя я и я заби с главата напред в стената. Дръпна я обратно назад и я преметна цялата. Светът се наклони, подът полетя към лицето й. Дъркесата се разсмя, когато това й е околеничи на гърба й. Това наистина беше весело. Лек пулс от енергия пробяга по тялото й и дъркесата го отхвърли от себе си. После повика отново бронята му и тя полетя към ръката й, където се събрава въртяща се топка сенки и черна материя. Последната капка от бронята се оттече от скалдъгари и той падна странично, като едва успя да се подпре на стената в последния момент. Извинявай, Рече му дъркесата, а топката в дланта и все така се въртеше. Знам, че замисляше нещо коварно, но, право да ти кажа, тук ми харесва и нямам намерение да се завирам обратно в тъмните ъгълчета на съзнанието ми. Върни ми Валкирия, рече Скалдъгари с слаб глас. Не, и не смятам, че с чара си отново ще успееш да си пробиеш път до нея. Стига вече с сърцераздирателните истории, колко много значите един за друг. Тя ме иска тук. Иска аз да командвам. Това и доставя удоволствие. Скълдъгъри помълча за момент, после се изправи в пълния си ръст. Не можеш да ме убиеш, каза. Дъркесата се засмя, протегна ръка, за да му докаже, че не е прав, но после се поколеба. Може и да искаш, каза скелетът, но не можеш да го сториш. Това е. Валкирият ти влияе. Дъркесата отпусна ръка на бедрото си. Влияние има, но то отслабва гласът и става все по-недоловим с всяка минута. Още един ден като днешния и мисля, че двете с нея ще постигнем окончателно споразумение и наистина ще се превърнем в едно цяло. Няма да получиш друг такъв ден. Дори и минута повече няма да получиш. А, отвърна дъркесата, това е моментът, в който ще разкриеш тайното си оръжие, нали? Хайде, не ме измъчвай. Какво чакаш? Тях. Дъркесата почувства Аргедион преди да чуе стъпките му и се обърна, когато той влезе. Уолдън Д.С.А. и го следваше по петите, с бледо лице и широко отворени очи. Магията вреше във вените му и Дъркесата разбра, че Аргедион му е казал общото им истинско име. Аргедион служа с ужас огледа касапницата в залата. «Нямаше нужда да убиваш децата», каза. «Но ги убих», отговори Дъркесата. «По същия начин трябва да убия и теб» дори и докато го изричаше обаче, тя разбра, че няма да може да изпълни заплахата си. След смъртта на Китана и останалите, силата им се беше върнала обратно в Аргедион. В момента той не беше по силите й. Защо нараняваш хората? Попита Аргедион. Говорихме за всички неща, които бих могъл да ти покажа. Само ако беше обърнала гръб на насилието, тайните на Вселената щяха да са твои. Той нежно махна с ръка, дъркесата се обърна, повдигнала вежди, за да види как китана се надига и става на крака, а главата й отново е цяла. Без магията в себе си сега тя беше просто едно с нищо незабележително същество. Внезапно останало само, ужасено и кухо. Доран се размърда и почна да се изправя, а главата на Шон припълзя към тялото му и се прикрепи обратно на място. Възкресяваш мъртвите, отбеляза дъркесата. Е, това вече е впечатляващо. «Това е само малка частичка от силата ми», отвърна Аргедион. «Днес светът ще се промени. Днес човешката раса ще направи стъпка напред. Даркесата се охили. И ако...» Аргедион поклати глава. «Съжалявам, Даркесо, но на теб трябва да ти обърнем гръб и да те забравим. Не знам защо си такава каквато си, но... О, мило дете! Ти можеше да си най-добрата сред нас. Ам, обади се, Уолдън!» Някой били ми обяснил какво става. Скалдъгъри се облегна на усилвателя, пръстите му отново потропваха в дразнещия си ритъм върху обшивката на машината. Ти си тук, за да промениш света, Уолдън. Той иска да даде магията на широките маси от смъртни. Уолден се втренчи в Аргедион. Това ли имаш предвид под да направим света едно по-добро място? Напрага сме на нова ера, отвърна Аргедион с кротка усмивка. Уолден направо зяпна. Ти нормален ли си? Аргедион примигна на среща му. Моля, да даваш магия на смъртните. Ти някога срещал ли си истински смъртни? Ами, че те ще се избият. Не, отвърна Аргедион. Експериментите ми завършиха. Благодарение на Китана, Шон и Доран, сега аз съм запознат с опасните нива на магията у един смъртен. Човечеството днес ще бъде издигнато до едно ново ниво на съществуването. Аз съм живял в свят, в който магиосниците доминират, силните управляват, бедните и потиснатите ги мачкат в кълта. Силата ще престане да бъде въпрос, на който ще се обръща внимание. Силата винаги ще бъде най-важният въпрос, глупако. Винаги ще има силни и слаби. И ти искаш да ти помагам? Искаш да ти помогна да използваш магията, за да унищожиш собствения си свят? Няма да стане. Върни ме в моето измерение. Магията е рождено право на човека Аргедион. Не разбирам как така не го осъзнаваш. Аргедион се казваш ти, отвърна Лоудън. Това име не е мое. Аз съм си все още аз. Аз съм си Лоудън да Есай. Живея на Маунт Темпл Плейс номер 18 и обичам Грета Дапъл. Няма да се променям. Само защото мога да се променя. Погледни всички хора, които си наранил. Погледни колко болка си причинил. Казваш, че магията е рождено право, през целия си живот съм изследвал магията и стигнах до извода, че тя изобщо никога не е била предназначена за нас, хората. Получили сме я напълно случайно. Не, не. Магията е красива. Опасна е. Твърде опасна. Не може да говориш така. Аргедион улови Лолдън за ръка и го задърпа към подиума в усилвателя. Моля те, хайде, ела. Ще направим света едно. Посни ме, изкрещя Лолдън. И блъсна Аргедион с всичка сила. Пред очите на Дъркесата двамата мъже се сборичкаха, ръцете на Уолдън се сключиха около врата на Аргедион. Дъркесата видя гнева и от двамата видя как Аргедион блъска Уолдън, как Уолдън отново напада и ето на Дълбоков Аргедион се събуди и избоя животинският инстинкт на самосъхранението. Той се изпусна нервите и Уолдън се превърна на пепел в ръцете му. Аргедион залитна назад, шокиран. Усмивката на дъркесата стана още по-широка. Не. Промълви белият магиосник, когато пепелта се слегна на пода. Не. Не исках. Не исках. Какво сторих? Ако дъркесата се надяваше някога да получи възможност да убие Аргедион, тази възможност беше сега, докато той беше твърде разстроен, за да мисли нормално. Тя пристъпи напред. Пръстите на скълдъгъри потропваха по усилвателя. Все по-бързо и по-бързо следвайки все същия ритъм, все същия неравномерен бит, повтаряха го отново и отново. Без пир, Аргедион вдигна очи към скелета, а дъркесата спря на място. Ядосана, че я забелязаха. Извърна се раздразнено. Трябва да те питам, рече тя на скълдагари. Какво въобще правиш? Цялото това потропване, това ли ти е великият план? Как се предполага да победиш и двама ни? Вие сте силни като богове, промърмори тихичко с кълдъгари. Но не сте богове. Още не. Вашите мисли са си човешки мисли. Съзнанието и на двама ви може да е разширило обхвата си, но начинът ви на мислене си е все същият присъщ на всеки човек процес. Поне за момента. Тогава дъркесата забеляза, че по стените са изписани символи, простички символи, дълбани там, просто за да излъчват светлина, а не енергия. А после символите започнаха да пулсират с ритъма на скълдагари. Пулсираха все по-бързо, откъснаха се от зададеното от скелета темпо, запулсираха все по-бързо и по-бързо, все по-ярко и по-ярко. А дъркесата смръщи чело и се разсмя. Отвори оста да проговори и. 55. Щастлив край. Валкирия се събуди на пода. Загледа се в тавана и се помъчи да се сети, какво и се случва. Гласове. Хора. Гъстли пристъпи до нея. Будна е, чу го да казва. Още хора. Обежището вече не беше празно. Магиосниците се бяха върнали. Скълдъгъри коленичи до нея. Как се чувстваш? Попита. Тя го погледа мълчаливо, преди да отговори. Какво направи? Нагласих светлините така, че да взаимодействат с електрическата активност на човешкия мозък. С две думи предизвиках и от двама ви епилептичен припадък. Но аз нямам епилепсия. Не е необходимо. Правилният ритъм в правилната скорост е достатъчен. Скелета ти помогна да се изправи. Аргедион седеше, опрял гръб в стената. Очите му бяха отворени, но не гледаха нищо определено. Касандра Фарус и двама други долавещи бяха коленичили около него. Видя и още един познат, Дикан Мейбари. Потропваш този ритъм дни наред, прошепна Валкирия. Скалдагър и Кимна. Трябваше да го запечатам в подсъзнанието си, за да не може Вайл да се възпротиви и да не задейства плана. От момента, в който прецених, че дъркесата може и да ни потрябва, знаех, че трябва да измисля някакъв начин да я спра, нещо, което тя няма да очаква. Ще го очаква следващия път, отвърна Валкирия. Същият номер няма да мине два пъти. Следващия път ще измисля начин да я задържа далеч от теб завинаги. А ако не успееш, винаги можем да използваме куба. Момичето изправи рамене, силата се връщаше в изтръпналите и крака. Какво правят на Аргедион? Затварянето му в куба не върши работа. Отвърна скъл дъгъри, вече по-високо. Така просто се отлага неизбежното. Аз настоях за категорично решение. Ще съм спокоен, само ако Аргедион престане да бъде заплаха за когото и да било, а единственият начин... Това да стане е, ако Аргедион си отиде и никога повече не се върне при нас. Това ли правят? Внушават тази идея в съзнанието му, преди да го събудят. Не точно. Дикън ни дължеше услуга и аз реших да го повикам. Той помага на Касандра и останалите да скрият Аргедион. Изграждат стени около тази личност, затварят я далеч от личността на Уолдън да Есай. Прекрояват личността му. Да се надяваме, че не. Да се надяваме, че просто пренаписват самоличността му, ще се опитат да не закачат личността му, доколкото е възможно. Ще му дадат ново име, смъртно име, и всеки спомен за магията ще бъде изличен от ума му. Това е изобщо възможно ли е? Не знам. Но ако всички работят заедно, имат шанс да стане. Скелетът я е погледна. Вече по-добре ли се чувстваш? Да. Да, вече съм добре. Хубаво. Искам да си поговориш с един хора. Момичето го последва в коридора, където Китана, Доран и Шон ги чакаха, плътно заобиколени от секачи. Шон я видя пръв. Очите му бяха зачервени от плач. Много съжалявам, почна той. Толкова съжалявам за всички ужасни неща, които извърших. Съжалявам за хората, които нараних и за това, че изложих всички ви на опасност. Валкирия пристъпи към него. Не знам какво стана с мене, докато имах магически сили. Продължи момчето, задавено от сълзи. Не знам защо извърших всичко, което извърших, и защо не попречих на китана. Следвах я, защото съм слабоволев и глупав, и защото тя е красива. Засмя се през сълзи. Представяш ли си, за малко да те убия, само защото китана е красива? Колко по-жалък мога да бъда? Валкирия промърмори нещо, изчака го да се обърне и да застане в най-удобната позиция, после замахна и го фрасна в челюста. Момчето падна на пода. Китана изглеждаше притеснена, но го прикриваше с презрителна, макар и колеблива усмивка. Така значи, ще използваш магия срещу нас сега, когато сме обикновени хора, няма да използвам магия, отвърна Валкирия. Но в момента си облечена в моята куртка и си я искам обратно. После пристъпи към Доран цялото му тяло трепереше неконтролируемо, но иначе момчето не помръдваше и мускул. Загледа я си сплашен поглед. Валкирия заби чело в носа му и Доран също се озова на пода. Китана вече беше доста пребледняла. Все едно, рече и се помъчи да докара поредната нахална усмивчица. После съблече черната куртка и я хвърли в краката на Валкирия. Сега доволна ли си? Сега, когато се налага да се върне към обикновения живот, след като вече знам какво е да притежаваш магически сили. Валкирия повдигна вежда. Нормален живот, извинявай, китана, но какво си представяш, че ще стане сега? Смяташ, че ще се върнеш към стария си живот, че ти уби хора? Ще прекараш остатъка от дните си в затвора? Валкирия не допускаше, че китана може да пребледнее повече. Грешеше. Не можете да ме съдите, отговори русото момиче с треперещ глас. Ще разкажа на всички за вас. Всички ще разберат. Валкирия вдигна куртката си и я облече. Съдебните процеси са си работа на смъртните. Ти не си смъртен проблем и няма да лежиш в смъртен затвор. Не можете да сторите това, каза Китана. Родителите ми, на родителите ти ще бъде съобщено, че си убила човек и че отиваш в затвора. Магията няма да бъде споменавана, но ще им дадем достатъчно информация, че да бъдат спокойни, ще уредим и да те посещават разполагаме с хора, които ще ги накарат да повярват във всичко, което им кажем. Не, не може да постъпите така. Не, искам съдебен процес. Истински съд. Искам адвокат за Бога. Магията беше виновна. Магията ми обърка мозъка. Не може да ме държите отговорна за нещата, които извърших. Китана вече плачеше, покрила уста с ръце, а раменете й трепереха. Моля те, Валкирия, не знаех какво върша. Аргедион влезе в главата ми, влезе в главите на всички ни. Доран, Доран беше най-зле. Той се молеше на Аргедион, знаете ли? Всичко това беше идея на Доран. Ще сътруднича, ще направя всичко, което кажете, но, моля ви, само дръжте Доран далеч от мен. Той е опасен, Валкирия. Ще ме убие, ако разбере, че ви помагам. Валкирия пристъпи към русокосото момиче. От деня, в който я беше срещнала за първи път, и се искаше да й размаже физиономията. Но това беше в дните, когато Китана беше могъща, силна и преливаща от арогантност и кръвожадно желание да убива. Сега срещу нея стоеше обикновено момиченце, плачещо и хлипащо като всяка тинейджърка в същото положение. Вече не беше момичето, което Валкирия искаше да удари. Но все пак го стори. При умручния удар я прониза такова удовлетворение, че Валкирия се усмихна, когато Китана падна на страни и обърна очи. Младата магиосница удържа порива да изрита росокосата е и така, както лежеше свита в краката й. Но подобно поведение вече щеше да е неподобаващо за един детектив на убежището. Куинтин Стром спори с магиосниците, които искаха да го задържат, докато не го пуснаха. С грим до себе си, върховният маг пристъпи към Ревъл с и валкирия. Като го видя да приближава. Ревъл промърмори нещо под нос. Върховен мак рече високо, когато Стром пристъпи към тях. «Исках да ви благодаря за помощта ви днес. Без вас, без нас щяхте да се провалите катастрофално», довърши Стром. «Извадихте късмет, че бяхме тук». Револ отново замърмори неразбрано. Ръката на господин Сълт беше счупена, когато бурята експлодира, продължи Стром. В момента се грижат за него в момента в който се почувства в състояние, господин Сълт ще изпрати на върховен мак Бисахалани пълен доклад за случилото се. Разбирам. Всички вие играете много опасна игра. Във всеки един момент нещата можеха да излязат от контрол и вие да не сте в състояние да сторите нищо. Чудо е, че всичко се нареди. Стром си поедах. Но при все това, Ръскин, моля да приемеш извиненията ми. Всичко, което ти наговорих, беше породено от напрежението и нервите. Може да си млад и неопитен и самото ти обежище да се намира във враждебна среда. Но въпреки това ти се справи. Справи се. Спря Аргедион. Затова смятам да си поговоря с господин Сълт и съм сигурен, че ще измислим начин да променим интерпретацията на случилото се и да се погрижим точно тя да влезе в доклада. Ревъл наклони глава на една страна, точно като скъл да гари да промените интерпретацията, бяхте изправени пред невъзможна ситуация, отвърна Стром. Не съм сигурен дали аз бих действал другояче, ако бях на ваше място. Значи, цялата работа с това, че ви заключихме в килия. Доста неприятно беше, присви очи Стром. И ако някога отново опитате нещо подобно, ще ви разкъсам на парчета. Но, в светлината на последните събития, ви прощавам а и като се замисля, благодаря, че ми осигурихте няколко часа на саме с мислите ми, беше ми много полезно. Много великодушно от ваша страна, трябва да призная. Не искам да ме разбирате погрешно. Нещата не са наред. Не съм уверен, че ще можете да се справите с следващата подобна ситуация. Все така смятам, че ни трябва помощ, трябват да ви напътствия и, да, може би ви трябва някой друг на ръководната позиция. Но нещата не са и толкова зле, Колкото се боях от начало. Ти управляваш добре, управляваш с сърце, както и с разум, а и имаш и добри хора, на които да разчиташ. Всичко това ти е от помощ. Значи това ще бъде вашето застъпничество за нас пред Върховния съвет. Стром потърка брадичката си. Да се надяваме, че ще успея да убедя господин Сълт да премълчи някои подробности. Не си правете иллюзии. Какъвто и да е, докладът на сълт спокойно може да предизвика напрежение и намеци за военен конфликт. Дори и съкратената версия на случилото се тук може да се окаже достатъчна да предизвика война, но все пак мисля, че ще успея да убедя колегите да ви се доверят, поне на първо време. Оценяваме високо това. Да знаеш обаче, че помощ все пак ще ви е нужна. Не позволявай на гордостта да ти пречи да осигуриш сигурното бъдеще на убежището си. В случая на карта не е заложена гордостта ни, отговори Ревъл, а автономността ни. Всяко обежище навсякъде по света се управлява самостоятелно. Така стоят нещата и такива трябва да останат и занапред. Стром въздъхна. Този разговор изобщо не е приключил. Но поне от сега нататък ще можем да го водим цивилизовано. Ревъл повдигна вежда. Само ако успеете да убедите господин Сълт да погледне на нещата от вашата гледна точка. О, смятам, че ще успея, отвърна Стром. Когато поискам, мога да бъда много очарователен. Стиснаха си ръцете, кимнаха на грим, който ги изгледа злобно, преди да последва шефа си в коридора. Ревал отиде да провери как вървят нещата с Аргедион, а Скълдагари се обърне към Валкирия. Не мога да повярвам, че ме заряза насред битка, прошепна й. Не аз зарязах теб, изтъкна момичето. Дъркесата заряза лорд Вайл. А и дори не го направи нарочно. Просто маневрата я е връхлетя отново. За малко да се върна с киптера, но ми се изплъзна от ръката, точно когато преминавах в нашето измерение. На Дъркесата това никак не й хареса. Но какво се оплакваш? Не мога да разбера. Нали оцеля? На косам. Да оцелееш на косам е равно на това да оцелееш. Къде ти е бронята? Пак в котията, скрита отново. А дъркесата е пак дълбоко в съзнанието ти. Доколкото разбирам, Валкирия свира мене. Те ни спасиха двамата. Вайл и Даркесата. Най-великите тайни оръжия. Не ме гледай така. Не казвам, че изобщо трябва да ги използваме отново. Просто казвам, че този път имахме нужда от тях и те ни помогнаха. И никога повече няма да ги използваме. Абсолютно никога. А сега ще те помоля да ме извиниш. От момента, в който даде мозъка ми накъсо, така ми се пишка, че две не виждам момичето го остави и се отправи към най-близката туалетна. Когато свърши и излезе от кабинката, завари Елси пред огледалото над мивките. Валкирия се поколеба за миг, после пристъпи и се зае да си мие ръцете. Здрасти, рече. Елси помълча за момент. Почувствах как Шон умря. Почувствах как и тримата умряха. Но, после се върнаха. Сега вече не ги чувствам. Не чувствам нищо. Пак съм аз, старото аз, Валкирия спря водата и си изтри ръцете в мърлевата тениска. Нали това искаше? Магията ти да изчезне? Да, поне така мисля. Но не знаех колко. Самотно ще ми бъде така, Елси се обърна и я погледна. Докато се случваше всичко от последните дни, бях твърде заета, за да мисля какво ще бъде, когато сещаш се, когато всичко свърши. Но сега се връщам към стария си живот, Ашон. Отива в затвора. Елси си пое дълбоко дъх и потрепери. Винаги съм го следвала по петите, още откакто бяхме деца, а той така и никога не ме погледна. Не е истински. Мислех, мислех, че го обичам. Бях се самоубедила, че го обичам и може би наистина го обичах, но Китана и Доран ми се смееха и ме наричаха как ли не а Шон никога не се застъпи за мен. Как мога да обичам някого като него? Как мога да обичам някого, на когото очевидно ни най-малко не му пука за мен? Какво говори това за мен и какво да мисля самата аз за себе си? Заслужавам повече, заслужавам някой по-добър от него. Той не е толкова лош, колкото другите двама, но е убеден, че Китана е съвършена и прекрасна. А всъщност, знаеш ли каква е истината? Китана е чудовище. Аз не съм нито толкова слаба, нито толкова красива като нея, но съм много по-добър човек. Валкирия я изгледа. Леле, Елси се засмя. Извинявай, не се извинявай. Страхотна реч. Добре се получи, нали? Сега по-добре ли се чувстваш? Маничко по-добре. Нали знаеш, че китана е в килия на долния етаж? Искаш ли да я държа, докато я удряш? Елси пак се засмя. Благодаря за предложението но смятам сега просто да си отида от дома. Господин Скрутинас ми каза, че се е намесил и семейството ми не е усетило липсата ми, но на мен ми липсват всички от дома. Валкирия се усмихна. Ще ти звънна след няколко дни да видя как се справиш. Може пак да ти предложа да натупаме китана. Валкирия повери Елси на магиосник, който да я закара от дома, а после отиде да намери скалдъгари. Докато магиосници се суетяха напред-назад край тях, детективите се поразходиха и с обежището, наслаждавайки се на факта, че не им се налага да правят каквото и да било. Да те познава човек може да е страшно уморително, рече момичето, докато крачеше с затворени очи. Хайде сега, отвърна скелетът. Не смятам, че нося вина за каквото и да било от последните събития. А и нали няма никакви трайни вреди за никого? Нали си върна безценната куртка? изхъби и цялата енергия за маневри, дето бълбукаше в теб. И това повече няма да ти се случва. Не е там работата. Момичето отвори очи, сведе поглед към себе си и на секундата се загърна с куртката. Господи, как си ми позволил да се разхождам с тая скъса тениска? Че какво е? Ами буквално е на парчета. Мислех, че е някакъв последен писък на модата. Ами трудно може да се каже, че въобще съм облечена не казах, че смятам този писък на модата за разумен. Валкирия вдигна ципа на куртката. Продължиха с разходката. Надире още на свобода, отбеляза момичето. Така е. Един сериен обиец, който може да прескача в измеренията е на свобода. Това не е добре. Ще го намерим, отвърна Скълдагари. Ако не ние с теб, някой друг детектив от някое друго обежище ще го намери а може Надир да отиде да разгледа онази реалност, в която те прати. Да се надяваме, че ще извадим късмет и меволент, ще ни отърве завинаги от него. Ами ако не извадим късмет, скелетът свира мене. Ще го спрем. Толкова ли си сигурен? Разбира се, отвърна той. Вярвам в нас. Тогава намериха гъстли, застанал неподвижно в коридора. Просто стоеше на едно място, без да се движи, подпрян на стената, и отпуснал глава на гърдите си. Ей, повика го Валкирия, когато наближиха. Какво е станало? Днес победихме или си забравил? Гасли дори не я погледна. Стром е мъртъв, рече тихо. Бил в стаята си, събирал си багажа. Когато не излязал в оговорения час, бодигардът му отишъл да провери какво става. Една от стените била разрушена. Оттам е влязал Сангуайн. Но мечът, който е отсякал главата на Стром, го е държала Танит. Валкирия буквално онемя. Но, ние току-що си говорихме с него. Сълт, замина още щом разбра, продължи гъсли. Отведе със себе си всичките си магиосници. В момента сигурно говори с шефа си по телефона, Стром така и не е успял да разговаря с него, както обеща. Стомахът на Валкирия се преобърна. Повдигна и се. «Какво ще правим?» Погледна тя скълдъгъри. «Какво ще правим сега?» каквото правим винаги, отвърна скелетът, закопча сакото си и пристегна вратовръзката. Ще се готвим за онова, което ни чака. Епилог. Беше неделя след обед, птичките пееха, а слънцето грееше. В дома на Фъргас и Берилия Еджли нямаше никой друг, освен Карл и отражението на Валкирия, застанали една до друга в стаята на близначката. Благодаря ти, че ми помагаш, каза Карл. Обещавам, ще се упражнявам всеки ден, докато не стана добра като теб. И няма да казвам на Кристал, ако така предпочиташ, мога да пазя тайна. Знам, че можеш, отвърна отражението. Мога ли да те наричам Валкирия? попита Карл. Само когато сме сами, обещавам. Може би трябва да си измисля и име за себе си, след като ще се упражняваме заедно. Да, трябва ти ново име, отговори отражението въпреки че аз лично предпочитам да ме наричаш Стефани. О, о, рече Карл. Да. Добре. Както кажеш. Как ще започнем? Какво има в тази турба? Може ли да видя? Още не, отвърна отражението. Първо трябва да се съблечеш. Карл се намръщи. Сериозно? Остани само по бельо. Ще работим с огън, а дрехите лесно се запалват. Но, ъм. не се притеснявай, каза отражението няма да ти се смея. Няма от какво да се срамуваш. Карл се поколеба, но после започна да се съблича. Докато я е чакаше, отражението нарисува символ на голямото стенно огледало в стаята на близначката. Когато Карл остана само по бельо, отражението й подаде лист чехартия. Прочети го. Карл погледна написаното. Какво е това? Заклинание ли? Точно така. Но аз мислех, че магиосниците не използват заклинания. Това не е такова заклинание, отговори отражението. Това тук се използва за фокусиране на магията у хора като теб, които са още съвсем начинаещи. Карл прочете написаното. Повърхност, говори, повърхност, чувствай, повърхност, мисли, повърхност, говори. Вдигна очи. Това ли е? Добре ли го направих? Не знам, отвърна отражението. Докосни огледалото. Карл се поколеба, после вдигна ръка и притисна пръсти до огледалото. После отдръпна ръка. Отражението й в огледалото не отдръпна своята. Карл направи крачка назад. О, Господи! Прошепна. Защо прави така? То мен ли гледа? Да, отговори отражението. Теб гледа. Карл се извърна. Очите й изкряха. А сега какво ще правим? Ще ме научиш ли да хвърля огън? Отражението на Валкирия се усмихна. Това отнема време. Колко време? Покажи ми какво ще мога да правя. Боя се, че не мога. Защо не? Защото аз лично не притежавам никакви магически сили. Какви ги говориш? Ти притежаваш сериозни магически сили, Валкирия. Изключителна си. Дори и да можех да те науча на нещо, отговори отражението на Валкирия и направи крачка напред. Това с нищо нямаше да ти помогне. Всъщност, аз те поизлъгах мисля, че като ти разкажа как всъщност стоят нещата, ще ме разбереш. Няма да ти хареса, но ще разбереш. А може и да не разбереш, не знам. Ти никога не си била умната близначка, нали така? Карл примигна, влажните й очи гледаха объркано и в този момент отражението на Валкирия пристъпи напред и заби кухненския нож в корема й. Карл издаде някакъв звук, нещо средно между хъркане и яхване, ръката изтисна китката на отражението. Стискаше удивително здраво за момиче с такова отпуснато тяло. И ти казах да не ме наричаш Валкирия. Допълни отражението. Каръл залитна назад, изгубила равновесие, преви се и падна на едно коляно. После падна по очи, посегнала напред да се опре на нещо, но не успя и остана на пода. Умирам ли? Попита. Гласът ти беше съвсем слабичък. Да, Отговори отражението. Дишането на Карл стана накъсано. Защо? Трябваше ми някой с магически сили, отговори отражението. Бръкна в турбата, извади скиптера и изтрикалта от него. Върнах се за него, намерих го под един камион. Дъркесата така и не разбра, че в края на краищата го е донесла със себе си. А пък после валкирия дори не се замисли по въпроса. Аз съм тази, която си прави труд да подрежда спомените ни защото съм единствената, която заслужава да ги има. Твоята смърт ще зареди скиптера с сила. Поне така се надявам. Ако аз имах магически сили, щях да го направя сама и нямаше да има нужда никой да умира. Но аз нямам магия в себе си, а не мога да помоля никой за помощ, нали разбираш? Не мога да поискам от Валкирия да зареди скиптера, защото така тя ще разбере, че планирам да я убия с него, отражението се наведе и сложи скиптъра в ръката на Карл. Моля те, прошепна близначката. Повика е линейка. Не, отговори отражението и се изправи. Обърна се към огледалото. Излез. Отражението на Карл се подчини, прекрачи през стъклото и стъпи в стаята. Изправи се на истинската Карл. Сега ти ще заживееш живота и обясни му отражението на Валкирия. Много е вероятно сестра и да забележи, че нещо не е наред. Няма да ти е лесно, но гледай да я избягваш максимално. Избягвай и всички магиосници по принцип. Стой далеч от Валкирия. Няма нужда да го правиш вечно, само докато я убия. Скалдъгър и Плезант ще разбере, че ти не си Валкирия, каза отражението на Карл. Гласът му беше безжизнен, лишен от всякакви емоции. Естествено, че ще разбере, отвърна отражението на Валкирия. И когато узнае какво съм направила, ще ме унищожи именно по тази причина ще убия и него. Ще убия и Танит. И Гасли. Както и всеки друг, който дойде и се опита да ми отнеме онова, което съм си заслужило. Отражението на Карал не разбра нито дума от това, което му казваше. Може би и ти си като мен, продължи отражението на Валкирия. Може би ще израснеш, ще се развиеш. Може би ще престанеш да бъдеш просто отражението на това момиче и ще станеш нещо друго. А ако успееш, ще бъдеш страхотна късметлийка, защото единственият човек, който може да ти попречи да се развиваш, в момента лежи в краката ти. Аз те отървах от този проблем. Сега ти трябва да ми помогнеш да се справя с моя проблем. Отражението на Карл сведе очи. Тя изглежда мъртва. Отражението на Валкирия вдигна скиптера. Черният кристал грееше. Стана, каза. Беше доволно. Почисти кръвта. Никой не трябва да вдига тревога, разбираш ли? Да, отговори отражението на Карл. Слушай ме сега. Слушаш ли ме? Слушам. Мъртвата в краката ти беше едно глупаво момиче. Едно глупаво, невежо, егоистично момиче. Това означава, че ти също си едно глупаво, невежо и егоистично същество. Но можеш да се промениш. Можеш да се развиеш към по-добро. Можеш да станеш по-добра, отколкото тя някога е била. Можеш да бъдеш по-добра Карл, отколкото истинската Карл въобще щеше да бъде някога. Разбираш ли какъв дар ти поднасям? Не. Ще разбереш. След няколко години ще разбереш. Ще се превърнеш в нещо по-добро. Виж мен. Преди и аз бях като теб. Всичко в мен беше фалшиво. Но вече не е така. Валкирия, Кайн, изостави завинаги Стефани Еджли от мига, в който си избра новото си име остави Стефани зад гърба си, като монета, остави я, за да я вземе някой друг. Някой като мен. Това сама сега. Аз съм Стефани. И съм по-добра Стефани, отколкото Валкирия изобщо някога можеше да се надява да стане. Аз не съм куха обвивка, ти също няма нужда да бъдеш такава. Този скиптър се подчинява на хора, а не на предмети. Аз не съм предмет. Аз не съм нещо. Аз съм личност. Аз съм тя. Стефани насочи скиптъра към тялото на Карл. Кристалът проблесна и черната мълния превърна мъртвото момиче в купчинка прах. Имам семейство, което ме обича. Имам родители и малка сестричка, за която ще се грижа. Имам приятели в училище и искам да отида в колеж. Искам нормален живот. Щастлив живот. Живот. И ще си го взема. Стефани се усмихна на собственото си отражение в огледалото на Карл. Хареса и как очите й блеснаха при последните думи. Прибра скиптера обратно в турбата и пое към вратата. Отърви се от тия останки. Заповяда, без да се обръща назад. мукачката